няма. Очевидно такава алтернатива под формата на служебно управление също е недопустима, така че местните избори ще отшумят и това правителство ще продължи да изпълнява задачите, които си е поставил, а именно правна реформа, разделяща правосъдие от политика, най-после, след 12 години чакане, влизане в Шенген и влизане в еврозоната. Последен въпрос към господин Коцев. Последен въпрос към господин Коцев. Ще се обърнете ли с нещо специално към избирателите на Възраждане, които са силни във Варна? Мисля, че тези избори ясно показаха, че националистическите партии няма тази сила, този мит, за който се говореше до сега. Истинският патриотизъм беше във хората, които излязаха и гласуваха днес. Така че аз се обръщам към всички варненци, към всички тези, които наистина искат промяна на модела Портник в града. И заедно знаем, че ще направим много по-добър модел на работа, който ще дигне Варна отново на крака. Благодаря ви. Благодаря ви за включването от Варна. Връщаме се с нови събеседници тук в студиото. Очакваме нови резултати. Тук са анализаторът Тончо Краевски, професор Антони Тодоров, който е политолог и... Така, нека да видим, че стане ли нещо или нищо няма да стане. Като гледам май, нищо няма да стане. И полудявам. Полудявам, ради реши. Том на телефона ми се бъгва. Там спира ли при тебе? Или просто... Какво върви? Аз нищо не виждам. Стрим, вейв, кик. Какво е това? Добре. Здравейте, приятели! Отново пробваме нещо да направим. А, Деян Николов, чакай. Имаме. Кого ще подкрепите обаче на балотажа? Нека първо да видим кой ще бъде на балотаж. Очевидно това ще бъде така в основата на нашето решение. По принцип ние нямаме практика да подкрепяме на балотаж. Но вие тук задавате, когато правихме дебата за София, задавахте конкретни въпроси към Ваня Григорова, точно сякаш препитвайки дали да подкрепите Ваня Григорова. Да, за нас е изключително важно да знаем по своята същност кандидатите как мислят и какво може да очакваме, защото през последните няколко месеца се нагледахме на хора, които преди избори говорят и обещават едно, след избори правят точно обратното. И от тази гледна точка ние, за да дадем доверието си на някой, макар че пак казвам, ние нямаме такава практика, нашите избиратели са изключително критични. За първи път в местни избори, така че може да създадете вече такава практика. На първи по-големи, да кажем, откакто сме в парламентарно представена партия, но да, за нас е важно да знаем в изоснови всеки един кандидат какво представлява. Така, имахте достатъчно възможност с Ваня Григорова да се опознаете. Ако тя е на балотажа с Васил Терзиев, ще подкрепите ли Ваня Григорова? Не сме взели още решение. Предполагам, че след като имаме финални резултати в рамките на ден-два, чак тогава ще имаме със сигурност. Вас лично има ли нещо, което ви спира да подкрепите Ваня Григорова? Ако всичко, за което казва, че се бори, изглежда кандидат срещу сглобката и срещу всичко, което се случва в България, особено последните месеци, все пак, ако има някакво задкулисие, това би било много сериозна сигнална лампа за нас. Така че нещата, както казах, предстои да бъдат решени от наша страна в рамките на следващите един или два дни. Ако обаче вървим към другата хипотеза, Антон Хекимян срещу Васил Терзиев, възможно ли е да подкрепите някой от двамата? Там аз мисля, че е съвсем очевидно, че говорим за две лица на една и съща монета, така че сглобката от национално ниво, пренасяйки се на местно ниво, дали ще управлява единия кандидат на едната половина на сглобката или другия кандидат на другата половина на сглобката и доскорошен ваш колега, не мисля, че има някакво, кой знае какво голямо значение, така или иначе, който от тях да стане кмет, София ще продължи да се управлява по същия начин. Какво направихте с действията? Побутнахте и вие Централната избирателна комисия и въобще това да няма машини в изборния процес. Доволни ли сте? Защото сякаш това мотивира много хора да гласуват. Ако е мотивирало хора да гласуват, няма лошо, защото трябва да имаме възможно по-голяма избирателна активност. Едно от най-важните неща е хората да гласуват. Спираме го този тип. Стига толкова. То нямаше особено голяма избирателна активност. Каква изненада? Пусни има мене. А, чакай само да видим тук какво ще кажа. И мисля, че видяхме
аз в началото на кампанията си мислех, че това, което ще опази, нали, което е големия риск за управляващата сглобка на изборите, е едната от двете части на сглобката да нанесе твърде решително поражение на другата, което да... Добре, спираме го. Дай да видим това, което почнах този лайв, защото така или иначе, като гледам, не е ясно колко дълго ще продължи, защото май продължава. Не знам, има ли проблеми, няма ли, на мен в телефона ли ми е зле, що не тръгва, нямам никаква идея. Както и да е. Минаваме на скандала, за който нито една телевизия, освен Сашо Диков, не говори, а именно за кмета на Бургас, който беше избран... Точно така. Който беше избран с над 50% и по всичко личи, че още на първи тур ще спечели. Но няколко дни преди изборите се оказа, че е замесен, или поне този човек, ето този тук в дясно, в ляво по-скоро, който след малко ще е на близък план, го замеси. Той твърди, че са имали общ бизнес заедно чрез поставено лице на кмета Димитър Николов на Бургас. Симеон Симеонов се казва, с който този човек, сега забравих му фамилията в момента, но някой звъни, след малко ще му дадем думата. Той твърди, че са имали общ бизнес и то дълги години. Получил е от Димитър Николов и от негови поставени лица над 2 милиона и половина лева на ръка. И работили са по няколко проекта заедно, европроекти, с съдействието на консултант, посочен от Димитър Николов, са спечелили голяма част от тях. Завишили са цените в рамките на стотици хиляди, дори по единия проект над 1 милион лева, за закупуването на някаква поточна линия, и са го принудили кмета Димитър Николов с въпросния консултант, са го принудили да подпише документи, с които получава заем от над 1 милион 600 хиляди лева, с които прехвърля активи на собствената си фирма, ги продава на безценица на поставени лица, отново свързани с Димитър Николов. Единият от тях е въпросният Симеон Симеонов. Но нека първо да го чуем малко този човек. Ние реализирахме 9 проекта по програма на Селския район, като всички проекти бяха реализирани с банкови кредити. Така. Неговото лично участие е в размер на 2 милиона и половина. Лева. Лично участие на бургаския кмет? Това е пари, които са ми дадени, така, от него, от Иван Мъжгалов, от Симеон Симеонов. Повечето са дадени в пликови и в турбички, които съответно аз ползвах за нуждите на стопанството. Лично от Димитър Николов получавали сте такива пликове? Повечето от него, разбира се. Само, че не може да го докажете, майче, доколкото разбирам. Имам си записани приходи, разходи, които са били... Всяка неделя ние се виждахме в стопанството и аз съответно се отчитах за направените разходи в стопанството, подадените от него пари. Този човек чака, че точно пък преди да... Сега ми излезе името му, сега ще върна назад да вие как се казваше, защото го забравих. Ще се изнервих какво става с този стрим. Така. Уважаеми зрители, в сряда в предаването Делници давахме гласност на една тема, която си давах сметка, че е абсолютно взривоопасна, защото касае една от не просто водещите фигури на най-голямата и най-силна партия в България, каквато е ГЕРБ, а именно кмета на Бургас, господин дългогодишния кмет, който е не просто кмет, а един от символите на ГЕРБ, един, може би най-успешният кмет въобще, откакто има ГЕРБ. Един човек, Михаил Михайлов. Михаил Михайлов, точно така. Чай, че трябва да изтрия това. Ох, всичко се обърка. Тотал щета. Михаил Михайлов, който някой от другите скандални неща, които каза, е, че е продал имот
на брега на морето някой звъни от Вашингтон Стейт. Може да е Байден. Я да видим. Ало? Чо, ало, Байден ли е на телефона? Любо Жечев ли? Аз съм, да. Кой се обажда? Здравейте. Обажда се Станимир Иванов. От, живея в щатите от 7 години. В момента ви гледам, обаче явно има някакво забавяне. Намерих номера ви. Беше в описанието. Да, има някакъв проблем. Какво ви накара да звъннете чак от Вашингтон, ако е правилно това, което изписва на телефона? Да, да, точно така. Ами, накараме да звънна грубата намеса в изборния процес от страна ЦИК и според мен това беше превзетата държава в действие, защото наистина доста съмнително, доста различни партии скочиха срещу машинния вод. Даже кампанията някак се започна доста преди това. Може дори да се счита и ИП-а на Ханов. И това някак се също според мен е интересно да се разгледа може би от вас. Някак си той ми се вижда някак си доста добър пъзел. Доста добро парче в пъзела беше и той. Сега, изведнъж, ще се тригърнат много хора. Не дей така да говориш. Не, аз също го харесвам, гледам го, нали, не за политическите му възгледи, може би. Но специално за това ми изглеждаше доста така. Поканиха го и в парламента на изслушване. И изведнъж, един ден преди деня за размисъл, да излезат всички партии, Тошко Йорданов, Има такъв народ, Делян Пеевски, всичките в един глас сякаш да подкрепят, че има някакви манипулации. Аз така и не можах да разбера как с тези подове. Някой излезе ли да каже стъпка по стъпка какво може да се направи, за да се манипулира вота с тези подове или само наличието на тях. Някакси хората трябва да подразберат, че нали, вота е манипулиран. Просто правят ни внушения, но реално хората не си дават сметка. Аз съм участвал в секционни избирателни комисии тук в щатите на 4 пъти. Два пъти от тях имахме и машинно гласуване. Изключително съм доволен от машинния вот в гледна точка на това, че изключително добре и точно се получиха резултатите. Смисъл такъв, че засичахме накрая и разписките от самите машини, броихме, сравнявахме резултатите с машините, всичко беше едно към 100%, което нямахме невалидни. Извинявайте, че ви прекъсвам. Да. Това, което със сигурност е ясно, е, че всъщност се ограничава, ако не друго, то невалидните гласове се ограничават до минимум с машините и това се показва от последните данни. А иначе аз умишлено не ми се говори за кодове, но всички експерти всъщност казаха, че дори това, което е направил въпросният заместник министър, по никакъв начин не компрометира вота и не е доказателство, че някой може да манипулира вота. Друг е въпросът, че реакцията на управляващата коалиция беше тотално неадекватна. Те не отговориха категорично какво точно е правил. Скриха го този човек. Министъра на електронното управление също изчезна и мисля, че не се е появявал. Супер много странности. Пресконференцията, която дадоха, не знам дали си я гледал направо на ти, ще ти говоря, Кирил Петков се похилкваше там някакво супер неадекватно и неглижираха целият този процес. Аз поне се издразних изключително много и някакво, няма проблем са. Тук сглобиха някаква фалшива новина, ама ще ви бием едва ли не и без машините. Чакай, как така толкова лесно ще се съгласяваш с цялото това нещо и ще неглижираш проблема? Беше, да, скандално. Не можах да проследя в детайли целият поток от информация, който се изля.
тези дни. Наистина със сигурност нали, гледах и Диков и той ги упрекваше, че доста неадекватно реагираха от продължаване промяната тези нападки. Трябваше наистина хората по-сериозно да отговорят, да защитят машинния вод, защото това беше грубо, според мен, погазване. Не съм нито експерт в изборно право, изборния кодекс и така нататък, но съм сигурен, че ТИК някакси неправомерно го отмениха и после ще има, може би в Върховния административен съд, ще има разглеждане, което обаче вече то изборите са минали. Да. И освен всичко, все пак да не забравяме, че Върховния административен съд каза, че почива събота и неделя и няма там кой да разгледа. Да разгледат жалбата, което е пълен абсурд в крайна сметка. Ще видим, то сега започва фалшифицирането на бюлетините, тъй като тези екзит полове дават някаква яснота, но още не се знае колко бюлетини ще се окажат, че са невалидни, защото най-вероятно ще пак ще са в стотици хиляди. А ти иначе в България от кой град си? Аз съм от град Габрово, там е бастион на ГЕРБ от времето на Томислав Дончев, който така беше дръпнат, може би 2011 беше кмет, и беше дръпнат от Бойко Борисов, като някак го спряга даже за мозъка на всички схеми реално, които се случват в обществените поръчки. Там нещата са ясни, то няма голяма алтернатива. Но за София мога да кажа, че Васил Терзиев, понеже аз съм в софтуерната индустрия, дори съм бил част от Академията на Телерик и просто там атмосферата, която се беше създала с Светлин Наков 2013, даде знания, практически знания на много хора безплатно и софиянци според мен са много наясно, че то е светлини години напред, колкото и да се опитват да го подкопаят, като извариха нали, някакво минало от 10 и така нататък. Но аз мисля, че не на всеки един, който му дадат, може да направи такава компания с продукт, който да бъде продаден за 230 милиона долара, мисля, че беше... 265, мисля, че... Да. Със сигурност в внушенията, че едва ли не миналото на роднините му са му помогнали да изгради този успешен бизнес и на мен са ми малко смешни, защото колко пари да ти дадат в тия куфърчета. Виждаме, че не е проработил. И това, че не е подготвен, нали, се е казвал от доста хора, че не е бил подготвен. Да, административно за схемите, които се случват в местната власт, сигурно не е подготвен, но съм сигурен, че ръководните му знания са доста по-напред и София, живот и здраве, нали, ако е чели другата седмица, ще очаква със сигурност по-светло бъдеще. Ти от колко години живееш в САЩ? Ами от близо 7 години. Близо 7 години. И всъщност аз си работих в София, при това завършил съм във Варна, при това коментирах и започнах там, ще скандално, ако това го изберат. Нали, това е друга тема. Всъщност с работата ми ме доведе тук съдбата. Нито съм нещо, харесвам я живота в България, просто се отвориха хубави възможности за мен и с работата си дойдох тук, които може би пак също мога да кажа, че ми е помогнал и основно може би Телерик Академията, която тогава беше доста силна. И след това вече... А ти си завършил там. Зародиха и доста други. За колко време е обучението? По принцип, тогава беше една година и всъщност близаха хиляди, но завършиха примерно стотина човека. Аз дори на шестия месец някъде, защото тя ставаше със всеки месец по-интензивно и по-интензивно. Дори с 6 месеца присъствие в тази академия, успях да се намеря работа и много хора така започнаха като мене. Намериха се работа и спира, защото после не могат да са на интензивността, да отговорят на интензивността на академията, която ставаше на 8 часа на ден.
Само извинявай, ще пусна тук за момент БНТ, които разказват за кой от кандидатите в София, как са гласували партиите. Честно казвам, не съм сигурен дали ще чуваш. Ти ще чуваш обаче. Ширява подкрепата в, така, сред, повече, сред симпатизантите на повече политически сили. Са да, ре, те хората, които гледат, ще видят. Всъщност няма какво да им слушаме. Така. А ти, Васил Тързиев, виждал ли си го или не си? Не, не, не съм го виждал. Не съм го виждал. Основно тогава главният движещ двигател на академията беше Светлин Наков, който в последствие си направи, си отдели, направи софтуерната, софтуерния университет, софтуни. Но имам познати доста хора, които са завършили академията и просто които го познават. Имат доста добри впечатления. За това и аз имам доста познати, които гледам във Фейсбук. Даже преди изборите някои така споделиха едни колажи. Хората, на които е помогнало, бяха може би десетки хора, които така публично го подкрепиха в тези избори, които са си млади предприемачи, някои от тях доста успешни от тези, които познавам. И струва си наистина да се замислим и това, което каза Ицо Хазарта в едно интервю, го видях преди изборите, че той е помогнал на доста хора, хората, които са работили с него, да се питат какво мислят за него, и същото може да се направи този експеримент за Антон Хекимян, който също е ръководил хора, макар и по по-различен начин, и да питат служителите в BTV какво мислят за него. Абсолютно. Колко ще го подкрепят. Абсолютно така. По същия начин в моя Фейсбук доста хора, които днес не е помогнал, дори индиректно на много хора, дали чрез академия, дали чрез други кампании, които са правили. Заради това съм, нали, бях убеден, сигурен за този вот. Нямах съмнение, но сега ще видим вече на балотажа какви сглобки могат да станат. По принцип, ако беше с Хекимян, може би щяха да има по-голема манипулация, но аз сега си мисля, че ако наистина с Ваня Григорова ще победи, може би по-лесно, защото няма да се обединят много хора, много партии зад нея да гласуват, докато срещу, ако беше срещу Хекимян, може би щяха да се обединят всички съдни сили. Да. Но добре. Искаш ли още нещо да кажеш, имаш ли намерение да се връщаш в България или си там трайно установен? Ами аз преди малко даже пошегувах с жена ми, направо вече да се прибираме в София. А тя българка ли? Да, българка. За сега бях доста, честно казано, ние тук се бяхме събрали 2021, когато почнах тая ненормална серия от избори, даже с млади момчета тук се събрахме, искахме да участваме в изборния процес. Бяхме много големи оптимисти за какво ще се случва, но имаше серия от огромни скандали, като почнем подвеждане от Има такъв народ, който аз сам съм крайно разочарован от Слави, от цялото начин, който издигахме нещата. То не си само ти. Така или много хора, да. В чужбина, между другото, тогава Слави беше номер едно. И с Да, България тогава бяха, Демократична България, 2021, нали, имаше големи очаквания за истинска промяна от тях, но това така и не се случи. И такъв си ентусиазма и оптимизма, който имахме, мислехме, че след 20 година, когато падна ГЕРБ, вече си помислихме, че вече няма да има. Само чакай, извинявай, Портних, ще чуем, да? Портних във Варна. Тълни дани са очат доста е много важен, да. Победа всъщност. Така че утрото е по-мъдро от вечерта. Нека да изчакаме резултатите и да коментираме тях. На балотажа обаче, ако се състои, каква подкрепа очаквате? Очаквам подкрепа от всички варненци, които да кажат не на лъжите, манипулациите, внушенията, да кажат не на скритите бизнес интереси и корпоративния вод и да кажат да на развитието на Варна. А от кои политически партии ще очаквате подкрепа? Нека да видим резултатите, за да видим всъщност да можем нещо обективно да коментираме. Пак казвам, по нашите данни всъщност водиме доста по-убедително. За какви лъжи и манипулации говорите?
Виждате, че цялата кампания всъщност беше изтъкана от неистини и внушения, така че голяма част от тях сме коментирали с вас ежедневно. Мисля, че утре, като видим истинските резултати, ще стане ясно, че варненци са за развитие и против тези негативни явления, които коментираме. Смятате, че няма да сте на балотаж ли? Много несериозен въпрос. Благодаря ви, ако няма други въпроси, още веднъж благодаря на всички за... Очаквате ли по-голяма активност? Вярвам, че варненци ще подкрепят развитието на града ни с нужната сила, за да можем всъщност да се поздравим всички заедно с една истинска победа за Варна и за развитието на Варна. Благодаря ви. Липсата на машини по някакъв начин отразили се на вода? Трудно ми е да кажа. Виждате, че активността, ако сравняваме с предходни години, е същата, даже малко по-висока, така че мисля, че важно е сега и да се брои хубаво, нали? В смисъл, за да няма спекулации. Това е. Благодаря ви. Хубава вечер на всички. Трима победители имаме до тук. А ние не знам, чуваш ли между другото какво говори? Чува ли се? Нищо не чувах. Аз не съм справил съм звука на видеото. Да. Не знам какво каза. Каза, че ще разчита на варненци да не гласуват за манипулациите и за скрити бизнес интереси, което ако стане, едва ли този човек ще бъде избран, ама това е само моето мнение, аз не съм жител на Варна. Но все пак да припомня, казах там за фекалните води, които са благодарение на него, за това, че лъга варненци супер дълго време, дупката във Варна, това, че прехвърли схемата, която е с Георги Гергов и с Панаира в Пловдив. Пак се случи до голяма степен с любезното съдействие на кмета Портних, който прехвърли там някакви акции. Най-скъпия булевард, мисля, че беше... Да, този ремонт, който е... Най-скъпия света, сигурно. Ремонта, който е за... Мисля, че за над 100 милиона беше... изграждането там на този булевард. Една камара схеми, човек, които ясно, че там тима имат огромни интереси и май подкрепят кмета Портних. Кой знае, разбира се. Но... съм учил 4 години във Варна и имам приятели с студенти. Аз нито един човек не съм чул, който да го подкрепя. Не знам как се случват нещата. Да, както Славена Тачева, тази култова депутатка от ГЕРБ, която е с мега много преференции, влиза в парламент. Там не знам дали знаеш, дето е била хостеса, една симпатична девойка. Mm-hmm. Най-вероятно има нещо общо с тази схема. Добре, ами благодаря ти за това обаждане. Балабанов спечели в Пловдив, само да попитам. Да. Балабанов спечели в Пловдив. Балабанката. Е, сега ще видим какво става, човек. Според мен няма начин да не е в топ 3. Все пак той е много сериозен кандидат. Аз специално му отворих профила преди изборите. Видях, че е ходил с масичка и два стола да говори с избирателите и прави там едни лайфове, дето говори с по един-двама души за един час. Няма никой. Много ми е интересно какво става в главата на този човек. Аз ради това ми е, да, интересно ми е как се движи там, дали е на балотаж или... Сега ще проверя, предполагам, че хората ги интересува. Някой друг звъни. Поздрави на Вашингтон. Супер. Благодаря ти за обаждането. И някой звъни, ще дигна след малко. Само да тук да пуснем това за Евро Диков, защото пак му забравих името на този човек. Но отидете и гледайте епизода на Сашо Диков, така или иначе. Скандални неща разкрива този човек. Поне той твърди, разбира се, те не са потвърдени, но ето този терен от 10 000 квадратни метра, 10 декара, който е на брега на морето, е продаден за 10 000 лева като земеделска земя, пак по някаква схема от фирмата на този въпросният човек, на който пак му забравих името, ето на този човек. Продаден е на човек близък до кмета на Бургас, който днес печели с над
50% още на първи тур. Имот друг, в който е живее семейството на Димитър Николов, стария нов кмет на Бургас, е бил собственост на ето тази фирма, поне той така твърди, и е продаден на Симеон Симеонов, който бил най-близкият човек на кмета на Бургас, съдружник с жената, ако не се лъжа, на Димитър Николов в някаква фирма, съдружник и заедно с този човек, който е така грубо казано прецакан от Димитър Николов, излъган, но все пак трябва да си дадем сметката, че са били и съдружници, и когато той е прибирал така пари в пликчета, не се е оплаквал, но последните 2 години нещо му се променило отношението на Димитър Николов към неговата фирма и дори е подал официално сигнал в прокуратурата, дава свидетелски показания пред съдия, но нито една медия не говори за този случай. Михаил Михайлов ни подсказва колегата там от компютъра, че така се казва този човек. Ще коментираме отново този случай със сигурност и ще следим дали някой от медиите ще говори или пак само Сашо Диков. Заедно с Костадин Бачийски трябва да отбележим, че всъщност това беше един от конкуренцията на Димитър Николов, който от години бил запознат с този случай и така нататък и така нататък. Така, поснете си Евродиков и гледайте целият този епизод. Скандални неща. О, Тошко, чакай, трябва да пуснем Тошко. Ние се просевяваме за първи път. Второ, София не е България, видимо, и сега ще ви го докажа. Трето, ние имаме над 4% за общински съветници, което означава, че ще има или двама, и двама със сигурност са по-вероятно и трима общински съветници. В София? В София говорим, да. А в страната аз гледах какво показва Нова телевизия. Вероятно имате технически проблеми, когато се вадят графики на социолозите, с които работите, се изпускат резултатите на Има такъв народ, така че поне сме на живо, ще запозная зрителите на Нова телевизия. И, например, Бургас, т.е. в Пловдив, имаме за общински съветници 5,7%. А господин Балабанов пък там е събрал 5,8% от гласовете за кмет. В Търново сме около 6% за общински съветници. В Стара Загора около 6% за общински съветници. В Плевен около 6% за общински съветници. Хубаво означава ли да това, ли, господин Йорданов, че има такъв народ, ще може да контролира и да оказва своето влияние при взимането на решения в общините, в тези градове, които ни казвате? Не какво? Само в тези. Ние вкарваме, имам данните на част от градовете, но мисля, че почти навсякъде, където сме имали листи за общински съветници, ние ще вкараме хора, както чухте на места, и то сериозна група, в тези общински съвети. Представителите на Има такъв народ ще бъдат очите и ушите на гражданите. И повече никой в тези градове няма да може да се прави далаверите без това да става публично и ще бъдат спирани. Ще имат много яростна опозиция в лицето на общинските. Благодаря ви, господин Йорданов. Ще видим дали наистина ще бъде така, както казвате. Благодарим ти. След малко в студиото, Йорданов, професор... Пак за подозрял конспирация, човек. Ами от нещата, които изкара... Аз си правя извода, че Има такъв народ отново е на ръба, нали, там около 4-5%. Така че не виждам кой знае каква драма, но телевизиите не показвали кандидатите на Има такъв народ. Балабанката е избухнал с 5,8% в Пловдив. Аплодисменти наистина. Аплодисменти за всички пловдивчани, които смятат, че Станислав Балабанов може да развие града напред. Не, че знам много за другите кандидати, но е добре да припомним, че Пловдив е един от отново градовете, в който ГЕРБ властва години наред. Особено по времето на Иван Тотев се случиха толкова много неща. Иван, пусни ма мене, да, докато търся. Иван Тотев. Избори. Да припомним на... Една среща от, не знам, 2010-2011, да се надяваме, че тук... То това е цялата... Така, ето, това е 3 минути, да. 2011 година. Във връзка с невалидните гласове, тогава 2011 година, още от тогава тази схема
работи. Ако се чудите защо има стотици хиляди невалидни гласове, ако не сте гледали случайно това видео, ето сега ще разберете. Иван Тотев, кмет на град Пловдив от 2011. Кой почитател на ГЕРБ би повярвал какво казва, ако не беше това видео? А вие гласувахте ли за него? Така, нека да видим какво казва. Енчето вече не знам кой. Енчето вече не знам, което е много секретно. Поръчали сме платени статии в Марица. Едната платена статия е на Петър Петров, другата платена статия е на Асан Ешар. Платили сме статия на Ешар. Ще излезе утре. В тази статия се акцентира за управлението бъдещето на ДПС в района с силни заглавия. Поръчали сме 3000 над тираж. Изводи, които си правим, е, че ние в момента имаме около 900 гласа в Столипино, и по тях ги нямахме, чакахме да загубим изборите. Така. Ето как се правят избори, ако не знаете. Проект, който имаме на... Заседание на представителните структури на ПП ГЕРБ Пловдив, 26 октомври 2009. Я да видим. Невалидни бюлетини в момента. Не този, който искаме да имаме. Имаме на невалидни бюлетини. Чакай. Броя, който имаме на невалидни бюлетини в момента, не е този, който искаме да имаме, особено в тази част. Имаме тук няколко начина. Господин Заков мога да го похвала, направи няколко невалидни в неговата секция, но като цяло броя на невалидните бюлетини не е най-добрия. Всички знаем, че това е един от начините, с който може да имаме предимство. Субиране, което се очаква да има в квартала, са точно срещите, които Петров прави в квартала, и всеки ден от тук нататък той ще има по 2 часа и половина минимум в квартала. Така. Може да се очакват повече невалидни бюлетини. Знаете, не е достатъчно това нещо, така че дали това има нещо общо с машинния вод, който на практика елиминира проблема с невалидните гласове, защото за да направиш иначе с обикновените бюлетини хартиени невалиден глас, просто трябва да има някаква чертичка. Ето ти го. 2009 година още казано това нещо. 2019 и 2015 припомням, че има над 600 и над 500 хиляди невалидни гласа. Това осъзнаете ли колко много е, бе, човек? Така че ще видим днес колко ще има. Някой звъни. Да видим. Ало, кой се обаждам от Хасково. Добър вечер. От Хасково? Да. Как се казваш? Теодор Димитров. Теодоре, гласува ли на изборите? Не, не успя да гласувам на изборите. Защо не успя? Защото се оказа, че имам преди 5 години регистрация в Англия, временна, и обаче тя не важи за България. Се важи за местните избори и не можа да гласувам. Ай, ти си като Асен Василев са те... Да, по същия начин, да, и той има така временна регистрация някъде там, но да. А преди това гласувал ли си на предишни местни избори, защото той каза, че... Не, на местните, а на парламентарните си гласувах. На парламентарните гласува? Да, нямаше проблем за парламентарните, но за местните имаше проблем, така че... А много си весел, да не си се напушил. А, не съм, бе. Не, тук сме седнали малко на маса. На здраве. А мерси, и на тебе на здраве. А за кой щеше да гласуваш? Аз по принципно за познати, реално погледнато за... А, имаш познати? А за местния парламент, да. Ама за... Реално. За общински съветници познаваш някой? Да. От коя партия ли? Ще кажеш ли? Да, мога да ти кажа партиите от БСП, от Възраждане, да, даже от ГЕРБ. Да. Чакай, ти за един ще можеш да гласуваш. Да. За кой ще да гласуваш? Гласувам за един мой приятел, където заедно сме били. Аз съм бил в една друга партия някога отдавна. И ти си бил в партия? Да. Някога отдавна и председател съм бил на дадена партия, но нали, млад и глупав. Коя партия е, човек? Я разкажи малко. Атака. Верно ли е?
Да, да, да. Как се казваш? Теодор Димитров. Чакай, сега ще те потърсим. Има ли те в интернет? Да, има. По принцип, но би трябвало да ме има. А да. Такъв в, ме, в бил си председател на Атака Хасково ли? Или? Да, и заместник председател, после председател. Принципно трябва да ме има. Ако вече интернет, нали, за това, а не се изтрива, що това беше преди доста години. Ами най-вероятно те няма да ти кажа. Сега ще те сърчна. Да. И какво, как се правят избори, я кажи? Ами, по принцип, аз съм правил избори по нормалния, легалния начин. Атака, коя година е това? Еми, да кажем от 2010 до 2014 горе-долу. Купували ли сте гласове вие в Атака? Не, не. Когато аз съм бил, гласове не са купували изобщо. Нито един лев нямахте бюджет за купуване на гласове? Не. Ай, стига. Не, не. Сериозно ти говоря. При мен, аз защото съм принципен. А човек, да. При мен е такива работи за купуване на гласове и такива, а неща не. Добре. А и чувал ли си да се купуват гласове? Естествено, че съм чувал. Запознат ли си с някаква схема? Как става? Как се купува? Не, за схема не съм запознат. В смисъл в Хаско, реално погледнат, не съм запознат с такива схеми и такива работи, защото аз съм ходил на сигнали, където са, нали, за полиция, за такова, а по време на изборите, защото така и така в махлата, там са купуват винаги гласове. А така че във всичките ромски махали, това си е практика, сега реално погледнат. А това с невалидните бюлетини, чухме го от тук колегата Иван Тотев от преди години. Вие имали ли сте такива инструкции? За с невалидни бюлетини аз съм имал проблем. И съм подавал сигнал в РИК и в ОИК. Защото даже едната година на едни от местните избори бяхме подали сигнал и искахме да касираме избори. Защото имаше хора, които са гласували за Атака, а гласовете им не са отчетени. А да. Правил ли си бюлетини невалидни? Не. А правили ли са там пред тебе, докато си бил председател на комисия и такива неща? Не, аз не съм бил в комисии. В самите комисии аз не съм бил, защото винаги съм бил кандидат или за депутат или за общински. Съветник. Каза, че имаш приятели. Те Атака общо взето поприключиха, ама прехвърлиха ли са някои от твоите бивши колеги от Атака във Възраждане? Естественото, навсякъде са, мисля, доста хора от Атака са приключиха, а са приключиха или към Възраждане, или към други партии, които са, смисъл, националистически. Ето няма как сега, националистически, а вот си е националистически. Дали ще е в тези русофилските партии или към Възраждането, а бота си, а националистическия си, а си остава такъв. А ти кой е? Влизал ли си общински съветник, нещо? Бил ли си? Не, не, не съм влизал. Ти си бил от тия по-назад. Незначителните. Не, принципно, аз съм си бил напред, но по принцип в Хасково след 2010-2011 година така не са влизали в общинския съвет. За депутати сме вкарвали, нали? Нали вече, но по принцип винаги си има хора от София и местните. Да. Съм бил на второ-трето място. Какво мислиш за това, което стана с машините? За с машините, каквото ти мислиш, това същото го мисля аз, защото реално погледнато ти получаваш билетчето за това, което си гласувал, за с номера. И ти можеш да го обориш много лесно, ако нещо се направи, смисъл да се прецака файла и да ти излезе друг глас, а твоя глас ти излиза на хартия. Дарен, да. Моята теза е, че е абсурдно някой да хаква машините, преди че след това трябва машината. Хиляди хора да не си видят... Ама точно де, точно де, да. Аз си гледах и подкаста този, за който каза, нали? Да,
И това е съвсем реално, защото ти си виждаш, ти си гласувал за две и ти за две. А на файла може да ти покаже 22 примерно или 52, ама ти си гласувал за 2 и вадиш 2. Тоест смяташ ли, че беше ченгиджийски номер това нещо с машините, което стана организирано ли беше? То не е ченгиджийски човек, то си е политически ход, реално погледнато, според мен е сега. Да, може да си мислят други неща. Тръгва от ДАНС цялата работа. Еми, сега, какво мога да ти кажа? Данса си данса. То не тръгва, баш от ДАНС тръгва от съвсем друга дела, нали? Да, за обществото поне. Да. Добре. Еми, хубаво. Вече това беше добре дошло за много от партиите, реално. Иначе, Волен Сидеров, виждал ли си го? Чакай, бе, като казах Волен Сидеров. Как няма да съм го виждал, все пак. Това съм обучил за анализ. Так. В какво състояние беше Волен? Нормално състояние, не е. Смисъл, това са глупо. Там сега те другите неща, нали, смисъл, аз не съм бил свидетел на тези другите работи там. Кои други работи? По клипове и по работи, нали, аз съм си го виждал в съвсем анормално състояние и съм си приказвал анормално с него. Тоест най-вероятно и все пак има нормални състояния. Не е всички, аз съм си прекал нормално с тона, който е необходим, защото той все пак си беше лидер на партията. Реално и сме си говорили много реални неща, вече там в другите работи, вече там намеса нямам. Добре, аз тук търся един клип, който го видях пак от профила на Форца Елена Гучева. А ето го, дето Волен Сидеров говори за Цанов и даже споменава и моето име. И ще го пусна сега да го видим заедно и ти затварям, защото някой звъни още. Добре, да добре. И на другите да оставим дума. Благодаря ти за обаждането. А няма защо. Айде, чао. Че дигна, чао. Тук гледайте Волен Сидеров как ми казва, че съм пинчер. Но разбира се, нещо храни Тънко и Цанов. Цанов тя го забравя. Леле, как ще го пропусна този... Това дете на майката природа. Той има страх, той също е много смел, страхотен. Даже наскоро изживя своя един час слава, звезда слава в парламента. Там го изслушват. Говори ни нелепости, как бил застрашен от Алексей Петров. Моля ви се. И обяснява как той се издържа от Patreon. И той няма никаква поддръжка от никъде. Е, сега ще ти отговоря. Е, добре, като си толкова смел. Не затваря. Кажи, че си работил 10 години в телевизия Алфа, че тук си научил занаята. Кажи, че аз съм ти помогнал да направиш това студио, от което сега излъчваш толкова независимо и свободно. И го признай, защо се срамуваш от това. Значи, не си честен. Щом не си честен, значи мамиш. Щом мамиш, значи на твой YouTube канал не трябва да има доверие. Има там разни други, подскачат някакви пинчери, жечевци, мечевци, някакви такива, те пък суросуичета. Те обясняват как Алфа е такава, този телевизия Алфа. Драги пинчери от медийното пространство, вие, когато сте се чудили дали се ходи по малка нужда или се прави секс, изразявам се културно, защото има един такъв израз народен. Аз съм правил политика Цанов. Така си е, колега Сидеров. А днес си просто един обикновен клоун. А иначе, факт, че аз съм суросоидно пинчерче, това разбира се е така, но за зла беда колегата Сидеров се превърна в един клоун и то според някои зависим от някакви други неща. Но това си е друга тема на разговор. Той ме беше поканил, нали знаете, че Волен Сидеров пише във Фейсбук от време на време някакви коментари. Един път беше публикувал и под мой пост нещо беше писал. В крайна сметка искаше да дойде ли? Не, беше ме поканил и аз му отговорих. Първо му казах, ти е ла, след това му казах, абе добре, айде ще дойда, кажи кога, ама той така и не ми отговори повече. Така че, колега Сидеров, ако искаш да ме поканиш, пак ще дойда.
при тебе да си говорим. А, той е затворил човека, на който дигнах. Да, има логика. На някой друг се обажда, нека да видим кой. Ало? Добър вечер. Добър вечер. В ефир ли сме? В ефир сме винаги. Супер. Аз казвам Ангел, обаждал съм от Бургас. Така. Исках да попитам защо въобще обсъждаме тези така наречени резултати, понеже те бюлетиници все още дори не са започнали да се броят. Смисъл как така имаме резултати преди да е започнало броенето на бюлетините. Моля? От така наречените екзит полове. Не знам каква точно е схемата, но нали питат хората като излязат за кого са гласували и оттам идва цялата работа. Да, но те спекулират с това, че това са някакви реални резултати, а те всъщност не са. И взимат интервюта на разни хора, които ги едва ли не ги провъзгласяват за кметове на дадени градове, при положение, че това не са реални резултати от изборите. Така, че много близки са, обикновено са доста близки до реалните, така че не е като да няма повод. Според мен това е някакъв пълен цирк, който се случва в момента, също както абсолютно целите предизборни кампании, които наблюдавахме на повечето кметове в страната и също тези циркови, които се случиха в последните два дни, по-специално вчера и в петък. Какво мислиш за тях? Ами, мисля, че тези избори са абсолютно компрометирани и нереални. Ако резултатите са такива, каквито излязат, каквито ги промотират в момента, това просто няма как да е реално. Няма как да се случи, няма как да бъде прието. Няма как тези избори да са легитимни, при положение, че някакъв паляч, който се е забравил червения нос, излиза по телевизията и казва, че машините трябвало да са махнати от изборите. И след два часа машините вече са примахнати от изборите. Значи това е една огромна конспирация. Не може до един ден преди изборите хората да искат, нали, да е обявено, че ще гласуват с машини 24 часа преди изборите, машините да бъдат премахнати. Това е някаква абсолютна простуция. Това може да се случи само в България. Никъде другаде. Да, и може би е така. Ти в Бургас гласува ли? Гласувах, да. За кого гласува? Ами, не за Митко Бандитко, за друг представител гласувах от друга партия. Обаче, що Митко Бандитко му казваш? Ами, това е може би най-крадливият човек в цяла България. Те крадат и от туалетната хартия в общинските туалетни. Аз не мога да разбера как може въобще да има хора, които да гласуват за този човек Димитър Николов. Е над 50%. Очевидно за пореден мандат, така че това няма как да е вярно. Това още няма как да се случи. Според мен. Абсолютно цял Бургас знае, че в Бургас се краде от абсолютно всичко, абсолютно навсякъде в общината. Просто няма как да е реален този резултат. Все пак Бургас, да не забравяме, че там са други любопитни терени, като Слънчев бряг. Слънчев бряг нали е към Бургас или не? Не, на Слънчев бряг не север, имат отделен кмет. Да. Те не са в Бургас. Да, не, около морето. Да. Чакай, ами добре, ще ти затворя да пусна Корнелия Нинова да видим какво ще каже. По всички тези... Аз мога да остана на телефона, ако не е проблем, я може добре, и въпрос добре. Да задам. Ами прави щастливи. София, на кого ще разчитате за подкрепа, госпожо Нинова? В София, на кого ще разчитате на подкрепа на балотажа? Нека да излязат утре изборите, ще се съберем щаба, ще помислим, ще разговарям и ще ви кажа. Все пак, обаче, да, не, предварително не. Представители на други сили, които подкрепят Ваня Григорова в София, бяха до нея по време на нейния брифинг преди малко. Вие защо не бяхте до нея? Защото тук в щаба събирахме информацията от цялата страна, във връзка сме с колегите в Софийската организация, разговаряхме с Иван Таков, чухме се, всичко уточнихме, но все пак ние тук носим отговорност и за БСП в цялата държава. Така че в момента целият екип работеше по събиране на данните от цялата страна. Не, къде разширявате географията на местните избори? Къде се завръщате в местната власт? Казах ви, в няколко десетки общини, средно големи, но и в няколко областни града отиваме на балотажи. Кои така са тези че областни градове? По наша предварителна информация, може би не трябва предварително да казвам, нека да изчакаме, но може би
Русе вече знаете, но тези, които не са обявени, Разград, Силистра, Хасково, няколко областни града, отиваме на балотаж. Защо ваша информация? Баня Григорова не беше тук в централата на БСП. Казвате, че сте в постоянен контакт с тях. Но защо Софийската организация беше на едно място, а вие бяхте тук и се създава усещане, че сте на различни... Не внушавайте такова нещо през цялата кампания. И винаги е било така. Не само на тези избори. Софийската организация в Налеге и мащаб работи, както и всяка наша организация си има щаб по места. Ние тук, нашата задача тук е все пак да обобщим и да носим отговорност за цялата партия в страната. Няма, не търсете подволата. Тласъка на БСП на тези избори в София, независимо разделени или напълно обединени, за какво говори това? Че вие израствате и защо хората според вас избраха ПП и БСП да отидат на балотаж, а не други партии? Защото им омръзна модела ГЕРБ. За БСП смятам, че това се получи, защото с времето ние доказахме на хората, че сме последователни и принципни в борбата си с задкулисието, договорките, модела ГЕРБ, сглобките и така нататък. Просто трябваше да мине време хората да се убедят, че сме постоянни и последователни в тази политика и няма да ги предадем. Госпожо Нинова, скандалът с машините помогна или попречи на БСП? Ние очаквахме този скандал да се отрази като понижаване на избирателната активност. Това не се получи. Оттам нататък може би предстои да се разговаря още по изборен кодекс, слабости в изборния кодекс, доколкото разбирам и в парламента ще се свика комисията. Знаете, че ние направихме такава комисия за машинното гласуване, така че предстои да се развие този въпрос. Но поне не повлия на активността. Хората не се поддадоха на... Други партии от парламента, които са в опозиция, кога ще внесете втория вот на недоверие? Не сме говорили в последния. Спираме я, Корнелия Нинова, явно щастлива изглежда, може би не се притеснява от слуховете, че гласят Ваня Григорова за нейния заместник, кой знае. Кажи сега, какво друго искаше да споделиш? Да, ами само на бързичко да не отнема много време. Поред мен това беше много голяма излагация от страна на кмета Димитър Николов, при положение, че два дни преди изборите видео с... Може ли повториш, че не можах да, да чуя? Ами, значи, два дни преди изборите излезе видео с кандидата за кмет Димитър Николов, с свидетел, който е свидетелствал по дело разследвано от Европрокуратурата. И този свидетел твърди, че Димитър Николов му е дал 2 милиона и половина лева в турбички, които Ето тук сега ще пуснем. И въобще не мога да разбера този човек, Димитър Николов, как въобще има смелостта да се кандидатира за кмет и как въобще не се изтегли кандидатурата при това положение. При положение, че Европрокуратурата го разследва, с какви очи той въобще се кандидатира за кмет. И как нямаме в България такъв механизъм, който да ограничи такива хора да се кандидатират за кмет? Как може да се води разследване срещу този човек за някакви колосални суми и ние да го издигаме за кмет? В коя държава това нещо би се приело за нормално? В момента обаче това е само думи на този агробизнесмен Михаил Михайлов, защото... Имаме само неговата дума, но е факт, че нито една медия не говори за това, само при Сашо Диков. Не, със сигурност има и други свидетели по делото. Просто този човек толкова му е писнал, че той на 70 години вече, нали, може би видима възраст, да не го убедя, може би по-възрастен, вече му е все едно дали ще го застрелят утре или не. За това се осмелява да се появи по медиите, според мен. И още едно нещо, още един въпрос, който исках да задам, една тема, само да ти подхвърля като идея. Да. Защо Евросъюза иска Македония в Евросъюза? Според мен това е защото на тях им трябва още една България, още една държава, където корупцията да е на почет и още едно място, от където може да се краде от еврофондовите в някакви колосални размери. На Европейския съюз им трябва това? Да, точно така, да. Ти смяташ, че тук източването на еврофондове е свързано с връщане на пари след това на най-високо ниво в Евросъюза? Да, разбира се. На тях им е пределно ясно, че всичко се
всичките европроекти се правят на, в пъти по-високи цени и най-вероятно за това те въобще не се правят труда да разследват, на тях им харесва по този начин. Ако ти знаеш, че не ти купуваш или продаваш нещо на 5 пъти по-висока цена, ти ще се дадеш ли парите за това нещо? Не, разбира се. Единственото обяснение е просто корупцията да тръгва от Евросъюза. Това е. Mm-hmm. И точно поради тази причина те искат Македония, защото знаят, че там дори ще е по-зле от България. А викаш, просто... викаш на другите места, не могат да крадат толкова, колкото крадат от България. Ами, може и да могат, може и да не могат. Аз съм живял 10 години в Англия. И просто там може би също се краде. Аз не съм имал информация, нали, за такива неща там да се случвали, но просто там има за всички. А в България така са концентрирани нещата, че всичко се концентрира в една група хора и останалите кучета ги яли. Добре. Просто никакъв усет за развитието на бизнеса. Те просто не знаят как да се прикрият корупцията. Ако те бяха малко по-хитри, щяха да дигнат заплатите на такова ниво, че ти си за излизане от Европейския съюз. Моля? Да, разбирам, че си за излизане от Европейския съюз, както един инфлуенсър Дзами наскоро качени сторита. Ама сега не съм подготвен да ги покажа. Ами, не мога да твърдя, че съм за за излизане от Европейския съюз. Просто мисля, че там също има корупция. Е, то е ясно, че има навсякъде корупция. Добре, да. Благодаря ти. Тук видях в чата някакви бюлетини в Перник за Станислав. Сега ще видим какво е това. Затварям ти. Благодаря ти за обаждането. Мерси за включването. Лека вечер. Лека. Станислав Владимиров с близо 72% на местните избори в Перник. Това е кмета на Перник, предполагам. Нали? Това ли е? Е, този е кмета на Перник. По физиономия го знам. Сигурно е той. Щом не е той на снимката. Да, ето. Хората в Перник са доволни. Градът се развива. Аз, между другото, моята лична социология от двама души, с които съм говорил за града в Перник последните два месеца, бяха много доволни. Казаха, супер е, всичко има в Перник, става все по-добре. Така че ето, той, доколкото си спомням, беше от БСП, този кмет. Там покрай едни драми с язовира си спомням, че натрупа така по-широка популярност, или поне аз тогава разбрах за него. Така, нека да видим какво предлагат колегите. Андрей Райчев, човек, трябва да го чуем. Не. И това е много важно за България. Искам да кажа, тъй като повечето хора си представят, че радикализация ще минава през Възраждане. Като че ли това не се случва. Значи това са двете по-особени неща. Другите две много лесни за наблюдение неща са спад на десницата, на синьото. Спомнете си, те преди време направиха шампанско, защото и събраха там и наеха зала, защото мислих, че са победили ГЕРБ с 1%, оказа си загубили с 1%. Но така иначе, те бяха почти равни. Спираме го това бастун. А те пак в А2 в Бургас. Аз съм играл в тази зала баскет. Ей, знам я, ето коша, цак, цак. В Арена Армеец пак ще събират щаба. А този номер звъня няколко пъти. Я да видим кой е. Ало. Ало. Да, здравейте. Здравейте, господин Жечев. Кой се обажда? Тъй като ви следил доста години насам, доста, 3-4 да речем. Малко трудно това, повече. Което съм изгледала и мога да си направя извод, че до някакъв степен сте привърженик на идеята да се заличат паметниците, които... Така, казваме в нашия голчевия прекус на собственото ни. В този ред на мисли, смятате ли, че Васил Тързия също е някакъв смислен продукт на такава соцкултура? На какво дали е наследствен продукт на соцкултура? Соцструктура. Соцструктура. Ето,
То е ясно, мисля, че достатъчно пъти се коментира вече кои са му роднините, баща, дядовци, лели и така нататък, така че няма какво да го казвам това нещо в момента. Да, ясно е, че има корени с хора, които са били... Моля? Това е вашата позиция. На мен не е ясно, че тази тема достатъчно е изчерпана от към ежедневни разговори и така нататък, но в случая въпросът не беше насочен към вас. Да. Моята позиция е, че на фона на всичките кандидати, които са кмет, за кмет на София, аз смятам, че той е най-подходящия кандидат, който би развил града на фона на десе е миналото, което мен също ме шокира, като разбрах за това нещо. Но, виждайки нещата, които говори, съм склонен да му повярвам, че наистина иска да помогне с опита си на обществото, а и той го е правил. Нали, назад във времето всички неща, които е създал, не са случайни и имам доста познати. Не доста, но примерно поне 5-6 души във Фейсбук, които ги познавам и са много успешни в нещата, които са свършили, са заявили подкрепата си съвсем публично и са казвали, че самия той им е помагал така безвъзмезно, за да си развият някои от техните проекти. Така че не вярвам в теорията, нали, ако погледнем назад във времето, че една група хора смятат, че той е кандидатура на ДС и че едва ли не могат да го контролират, аз лично в това не вярвам. Сега, добре, дали има моралното право да се кандидатира, е друг въпрос, ама на фона на всички кандидати смятам, че той е най-подходящ. Вили Лилков, с цялото ми уважение към нещата, които е направил, не смятам, че може да модернизира един град. Това си е моето мнение, разбира се. Като София. Това ме интересуваше. Благодаря за включването. Благодаря и аз. Така, да видим какво става по телевизиите. И Стояна Георгиева, с нас са и пиар експертът Недяла Алгафари и политически анализатор Слави Василев. Добра вечер. Здравейте. Здравейте. Какъв е вашия прочит на резултатите, които виждаме? София и останалите градове, по-големи в България, някои от тях вече си имат своите кметове, други отиват в... Тук почва разговора, нищо интересно, този кой е... Първо да се учим, второ да се организираме, а мисля, че липсата... Да, тръгнах да казвам някакви неща за начина, по който се броят гласовете. Пригответе се, защото сега започва голямото събиране на бюлетини и не е ясно колко време ще ги броят. А още наистина и аз съм съгласен, че е твърде рано, но не смятам, че ще посмеят за изключително нагли манипулации, макар че то какво по-нагло това да отмениш в 12 без 5 машинния вод по такъв начин, така че може би не трябва да имам чак такива очаквания за някакъв вид обективност. Аз винаги смятам, че хората биха реагирали на изключително груби и безкрупулни такива действия, ама явно, че не е баш така, защото една част може би са се трогнали от това, което стана в последните дни, ама друга част по-скоро им е повлияло да бъдат още по-апатични към политическия процес в България. Чакай да видим толкова ще кажа. Стена, щяхме да ги изобразим всички, но всички ние в тази вечер... И пак щяха да са много. Да, тази вечер се опитваме да спестим на зрителите всякакви дълги неща. За съжаление, както и вие казахте, дълго ще чакаме за паралелното броене. Това се очертава. Да видим сега Русе. Да видим Русе там... Май, Русе ще го видим. Няма ли да видим Търговище, питам аз. Гласувах. За какво гласувах? Искам да видя какво става. Чакай сега, колега, пусни, докато сърчвам, да видим. Пусни ме мене.
А междувременно може да се обади още някой да сподели мнение за изборите. Ще се радвам. Търговище. Екзит. Ол. Аз мисля, че там няма да има кой знае каква изненада. В Търговище би трябвало да има балотаж. Ето някой звъни. И представителя на ГЕРБ ДПС да се изправи срещу другия независим кандидат. Ало? Ало? Ало, да. Любожесов? Аз съм. Крещо? Кой се обажда? Ало? Мисля, че има грешка, всъщност. Е, защо бе? Аз съм Любо. Ти кой си? Окей, thank you. Bye. Е, няма ли да... Какво става, бе, нали? За това звъниш. Добре, явно, че няма да се обади този човек. Тук няма ли търговище, нали? За това цъкнах, бе. Няма търговище. Според първите резултати... Не. Никой не е извадил екзит пол от търговище. Е, баси хората. Аз отидох някъде около 3 часа бях там. Може би 2:30. И нямаше нито един човек пред мен. И може би нито един след мен. Така че не е бил кой знае какъв наплива. Така, това са кандидатите. Аз много не ги познавам. Този кандидат е учил в моето училище. В Правец. Стефан Асенов. Мисля, че това е той. Надявам се да не бъркам. А това би трябвало да е сегашния кмет. Дарин Димитров. Това не знам кой е. Еми, това е положението. Но, по моя информация... Дарин Димитров и Радослав Бойчев би трябвало да имат най-така сериозни резултати и да отидат на балотаж. Не знам, нещо няма нищо за Търговище. Сега да видим тук какво става. Възраждане 8.8. Има такъв народ 3.1, други 11. Сега да кажем за това ДПС тук. Те участват с общинска листа имат, но не участват с кандидат. И тук разбира се въпросът е къде ще отидат гласовете на ДПС на балотажа? Ако вземем за така ориентир подкрепата, която избирателите на ДПС са дали във вота за кмет на първия тур, в най-голяма степен те са подкрепили действащия кмет господин Дечев. Тоест, можем да допуснем, че така с голяма степен на вероятност, че на втория тур също биха подкрепили него. Това, което пък виждаме в... Обажда се някой. Ало? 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 Да. Дово? Да. Здрасти. Обаждам ти се. Относно темата с машините... Така. И купения вод от Северозапада. Понеже абсолютно никой не говори за Северозапада и никой не говори за нещата, които се случват тук. Какво се случва, я кажи? Ами, мисля, че имаше преди по-малко от година, ако не се бъркам, на Свободна Европа беше репортажа относно това, че един от най-големите кандидати от Северозапада на ДПС познава абсолютно всичките си избиратели поименно в Северозапада, обикаля по къщите им, познава ги, помага им с лекарства, с пари. И тези неграмотни представители на ДПС гласуват под строй. И в момента, след като няма машини, активността в Северозапада се е повишила фрапантно. Странните избори в най-бедния край на Европейския съюз. Чакай само да пуснем малко, да видим дали за това става въпрос. На хората да пожелая здраве, щастие и много пари. Имах нужда, взимал съм ги парите, свършил съм си работа и съм си гласувал по съвест. Погласувайте само.
Да, може би това е... ДПС откри кампанията за избори на 2 април в Северозападна България. Така, така. Не съм сигурен. На Генка Шикерова мисля, че беше... Да, тя обикновено... На Генка Шикерова е тоя материал от 31 март. Сигурно е това, но е 11 да. Минути цялото. Като и... имаш предвид, че Северозапада... Мисля, че даже област Монтана беше един от най-големите избиратели на, на ДПС на парламентарните избори. В Монтана движението вече е втора политическа сила, сега целта е първото място. Именно. А мятам, че сме като област, понеже аз съм от Северозапада и то специално конкретно от област Монтана, мятам, че сме доста далеч от Кърджали и Хасково, за да сме толкова силни избиратели на ДПС. Да, чакай само, ще пусна заключението на материала, може би ще разберем повече за какво става въпрос. Още не е приключило. От началото на 23-та съдебните заседания по делото срещу Аврамов се провалят два пъти, казаха от Софийски градски съд. Чакай, че заби. Който е в предизборна кампания. Свободна Европа попита ДПС защо продължава да издига Аврамов за депутат, но не получихме отговор. Аврамов отказа коментар. Каза, че ще даде интервю след изборите в парламент. Аврамов, сигурно за този става да, въпрос. Да, точно, Аврамов. Точно за, да. За него. Еми да, това е материала. Значи да погледнем какви са резултатите в изборите. Аз все още не мога да намеря резултати. За специално за Монтана е ясно, там е Злати Живков, той е вечен кмет. Mm-hmm. Да, да. За другите градове не мога да намеря. Примерно в Берковица има слух, че печели кандидатът на БСП, само че там е коалиция БСП и ДПС и 90% от съветниците са от ДПС. Еха. Да. Стабилно е ДПС. На миналите местни избори ДПС отново имаха в Берковица огромна преднина. Огромна. Този Златко Живков беше кмет на Монтана още като бях репортер в канал 3 едно време и съм ходил там да... То, даже съм взимал интервю. Той тогава беше... Той е вечен кмет. Даже нещо... имаше материал на BTV... относно това, дали трябва да им се ограничат мандатите и той беше въпротивник на това. Еми, това е било още свята и 2008-2009. Откарава едно 15-20 години. Няма нещо, не мога да видя и в Търговище какво става. Сега ще видя Търговище. Но тук се, никой не говори за това, пък да не говорим, че на всеки местни избори някакси кандидатите са едни и същи, обаче винаги партиите са различни. А я да видим 42% това активността би трябвало да има поне. Активността е много голяма. Сравнена с парламентарните избори, когато имаше машини, сега след като няма, активността е просто огромна. Мисля, че мина 50% даже в Берковица. Не съм сигурен. Май 52%. Към 4 часа го дават 42%. Именно, аз почти всеки, който съм говорил, те хората толкова са се отчаяли, особено сега като махнаха машинния вод, че почти никой нямаше мотивация да отиде да гласува заради това и някакси активността е огромна. Вършец 48% към 4 часа. Лом. Да не... 33%. Да, не ти казвам в селата просто какво се случва. Особено тези села нагоре към Лом, към Видин. Там ДПС са просто фелдари. Вълче дръм 46% към 4 часа е това. Така че значи нищо чудно да е над... О, Брусарци 58%. Не си спомням, пак имаше някакви такива села, които беше минала 71% активността. Ехе. Георги Дамяново, 67% към 4 часа, да.
Има 2000 избиратели там. Значи, тук нищо чудно да имаме над 70%. Сега се сещам, пусни ме мене малко. А, тук е нашия приятел Станислав Балабанов. Петър Бакалов е един журналист, който има много интересен сайт, където публикува данни от различни... от изборите, като минат и анализира данните и ги прави... Не знам дали той прави картите или ги намира някъде, но... Ето, тук му е пиннатия му пост, да речеме. Още от 2022 година на изборите. Защо се сриват резултатите на ГЕРБ и ДПС в много от градските гета след въвеждане на машинното гласуване? Пиннал си го е, защото най-вероятно това дава отговор на много въпроси какво се случва с машините, а може би не. И тук е показал статистики. Ето тук е село Буковлък. ГЕРБ, чакай да видим. Да, април. Синьото е април 2021 година, юли е юли 2021 година са резултатите в различни общини, когато за пръв път беше само и единствено машинно гласуване и само за няколко месеца, тук примерно ГЕРБ от 1200 избиратели са паднали на 63, от 1016 ДПС са паднали на 90. ИТН обаче пък са се дигнали от 30, са станали 170. Като въведоха машините, имаше така обрат, но после се върнаха, нали, машини и хартия, сега само хартия и вече отново си е като преди. Юли 2021 май е, когато ИТН имаха над 20% и бяха първа политическа сила. Да, казано по-просто, когато се гласува когато се е гласувало само с машини, те ГЕРБ и ДПС са имали в някакви общини с хиляди, очевидно, по-ниски резултати. Логичният въпрос е защо. Тук също е един любопитен пост на Петър Бакалов. Преди време Тошко твърдеше, че след въвеждане на машинното гласуване ППДБ били убрали гласовете в ромските махали. Това твърдеше Тошко. А това на картата са резултатите на ИТН в източните части на София при първите избори с изцяло машинно гласуване. Юли 2021. Първа сила в ромската махала Христо Ботев, тогава е познахте ИТН. И това е може би всичко, което е нужно да знаем за Тошко. По-тъмно червено, равно на по-голям процент за ИТН. Долу връзка към картата. Така. Ами да, добре. Интересно внимание обръщаш на това какво става в Северозапада. То е ясно, че... Мисля, че за всеки е ясно, че на местните избори се правят най-много манипулации, най-нагли, просто защото... Следващите 4 години хората, които бъдат избрани за общински съветници и кметове, там няма предсрочни избори. Избираме ги сега и чак след 4 години. И това с бюлетините е много малък проблем. Допълнително днес имаше сниман кандидат кмет в една от секциите в Берковица, в която той по принцип няма какво да прави там, понеже дори не е в района, в който живее, да кажеш, че отишъл да гласува. В едно от селата смес ходих да се видя с един приятел. Там друг кандидат за кмет не спря да обикаля около секцията. Какво точно прави там, не знам. А това да не е в това Буковлък? Не. В едно село Гаганица. То се намира близко до Берковица. В общината Берковица е. Там кмета днес поне един час, докато бях там час и половина, кмета не спря да обикаля около секцията. Сега при условие, че от BTV казаха, че времето за гласуване е минута и половина. Какво точно правише там над час, не знам. И това е, че никой не обръща внимание на това. Много от хората са се демотивирали там да гласуват и е страшна мафия с продаването на гласове. Просто е страшна работа.
Еми, да, добре, това, което исках да ти кажа, другото, последно, което искам да ти кажа е, моля те, усили си микрофона, понеже се чуваш много слабо. Колега, аре, човек. Добре, благодаря ти. Добре. Мерси. Чао. Чао. Е, пак излагация. Пак излагация. Са окей ли? Е толкова окей, ние свършваме след малко. Това Буковлък е в Плевен. Имаха репортаж тия БНТ, който е изключително олицетворение на голяма част от начина, по който протичат изборите. Дай да го пуснем да видим случай, че някой не го е гледал днеска 500 пъти се го давали сигурно. Нека да ползваме труда на БНТ. Със скандали протича гласуването в Буковлък. Кандидат за кмет на община влезе в изборното помещение, а екипът ни беше изгонен два пъти от секционна комисия. Активността в Плевен е 11,2%. Александър Марков, включваме. Александре. Да, здравейте от село Буковлък, където, както ти каза, гласуването протича с скандал, в който влязохме да снимаме с телефон в секция номер 206. Станахме свидетели на интересна сцена, кандидат за кмет на град Плевен и неговите застъпници и пълномощници бяха влезли в спор с секционната избирателна комисия. Дали се надписват бюлетини, дали се маркират бюлетини, как се гласува и дали има изборни нарушения. В момента, в който започнахме да снимаме, нашия екип също беше изгонен. Вижте част от атмосферата. А това е председателя на избирателната комисия. Ето този човек с черното яке, човек. Лудница, просто... Нямате право да снимате вътре комисията. Нямате, вика, право да снимате председателя. Първо съм председател. Нямате право. Сигурно ли сте? Нямате право. Дайте първо което достоверение. Нали сте? Аз съм председател, не сте, дайте да видя. Не ви искам нищо, ако сте така, така. Добре, няма ли виждате? Един. Нямате право да снимате. Нямаш право. Снимай се, тук няма плен. С камера, с телефон не можеш. Не, нямаш право. Нямаш право. Всички тези сцени се разиграха пред безучастния поглед на тримата служители на реда, които са разпределени за да охраняват обществения ред тук. Така или иначе, опитахме се да влезем втори път в избирателната секция. Вратата на избирателната секция беше затворена от някои от членовете, което е в нарушение, тъй като прекъсна изборния процес за минути. В крайна сметка успяхме да се доберем вътре. Преди минути дойде, след като беше извикана полиция, представител на Общинската избирателна комисия в Плевен, които се здрависаха с членовете на секционната избирателна комисия, констатираха, че ние сме били изгонени два пъти и съвсем спокойно се тръгнаха, без да забелязват, че само на метри от входа, където се намираме ние, има разлепени плакати на кандидатите за кметове, агитационни материали, което е забранено да ви покажем дори в момента, затова вижте синхроните в този момент, които записваме малко по-рано. На ДПС и... После слушайте всички хора, които ви обясняват, че няма файда да гласувате, човек. Те изборите нищо не променят. Да, бе, сигурен съм, че тези хора са там просто защото имат силна гражданска позиция, а не защото са взели някои лев и после се надяват да го върнат. Нали, тия, които са им дали парите, тия деца за по 50 лева, там е ясно, че от тях няма какво да се очаква. Но тия, които са ги пратили, със сигурност не се очаква след това да си върнат инвестицията. Не. И всички, които ни обясняват, че колкото, че няма смисъл да гласуваме, със сигурност не помагат на това подобни сцени да се случват по-лесно. Със сигурност. Просто съм убеден в това. Някой звъни, дай да видим. Ало? Ало? Да. Това предполагам не е Любожечев, нали? Аз съм, бе, човек. Втори път звъниш. Извинявай, стрима е назад. Аз съм от Плевен и Буковлък работата е ясна. В смисъл, те там, нали, както се видя от кадрите, да.
са само цигани. Сега аз имам един конкретен въпрос. Добре. Аз наскоро навърших 18, ама следа горе-долу няколко години. Чакай само малко. Управлението за подобряването на града и общината. Господин, по традиция повечето нови кметове правят ревизия на предишната власт. Вие ще направите ли ревизия на предишното управление на града? Както казах, ще се събереме с екипа от професионалисти, ще анализираме детално моментната обстановка и ще предприемаме действия в краткосрочен и дългосрочен план. Това е то в Кърджали, ония баскетболистчето, който се беше снимал с един екип на Скоти Пипан. Да, викам, къв е то. Anyway, да, кажи сега, какво го тръгна да питаш? След от няколко години ситуацията, каква е тук, аз имам един въпрос. Значи, имаш ли някаква конкретна критика към управлението на продължаваме промяната 8 месеца, дето управляваха, понеже аз тук абсолютно несъстоятелни глупости съм слушал, нали, от всякакви такива възроденци и така нататък. И просто истинска критика, нали, защото те не е като да не са имали грешки, ми е интересно просто какви грешки са имали. Моето мнение е, че цялото това обяснение пусни да вървят кадри някакви други, да не съм аз. Цялото това обяснение за сглобката е обяснение за доста сериозни наивници. Аз лично не вярвам в това, че те правят всичко възможно да договорят европейския път на България да бъде още по-ясно очертан за напред. И съм крайно съм скептичен към тия тесни цели. И съм склонен да вярвам в някакви конспиративни договорки помежду им, между другото, и в това число дори включвам издигането на Хекемян за кандидат кмет на ГЕРБ в последния момент, защото продължавам да недоумявам как точно Хекемян може да бъде наистина някой да вярва, че има шанс да стане кмет на София. А това, което се случи с Гешев, го доказва. Абсолютно според мен доказва също това нещо, защото беше повече от очевидно, че след като по някаква причина Гешев се задейства, те след това много така удобно премълчаха замазването на положението от Сарафов. Защото всички неща, които направи Сарафов, изглежда, вярвам не само на мен, бяха просто за да изпере Бойко Борисов и да смачка всичките там дела, които ги има. В каква степен ги е смачкал това с Барселона гейт и какво друго още е имал, нямам представа, но според мен това, че го премълчаха това нещо само и само да очевидно да се запази с глобката до изборите, може би, не знам сега след изборите, предвид това, което стана с машините, някак си не мога да си представя, че те ще продължат да бъдат с глобка. И цялото това упорство да са с глобка, аз лично не го разбирам. Вярно, нали, ще дойде Радев и всички тия заплахи, ама ти смяташе, че ще има каквато и да била промяна в съдебната реформа с Сарафов. Аз много ясно, че не вярвам в това. Бойко Борисов и Пеевски ще си сложат, сами ще си надянат примката на врата. Аз имам и един друг. Ако приемем, разбира се, хипотезата, че Бойко Борисов и Делян Пеевски са свързани и има доказателства за корупция от тяхна страна. Това е само теория. Защото ако смяташ, че с тях и с Сарафов ще има някаква съдебна реформа, и те сами ще променят, нали, текстовете в Конституцията, така че да не намерят някакъв път да си се изчистят. Аз не вярвам в това. Така че това ми е критиката, че са страхливци. Ако трябва го обобщя с една дума, това е. А медийните им изяви, че са някакви неадекватни в много голяма част от случаите. Не знам дали щото пиарите им са некадърни или по някаква друга причина. Но
Това ми е критиката. Аз не виждам никакво лидерство в тях. Някакво, да имаш твърда позиция, като стане някакъв скандал, да покажеш характер, воля, твърдост и да... Да, това е моето мнение. Ама, аха. Това е положението. И още един въпрос имам. Според тебе ще се променят ли нещата? Понеже, примерно, нали, Васил Терезиев, ако стане кмет на София, това е очевидно, нали, стъпка в правилната посока. Еми, няма как да знаем дали е в правилната посока, ама аз по природа, по принцип съм оптимист и вярвам за голяма част от хората, че също като мен виждате ни същи проблеми, а те са много сериозна корупция, която пречи на независимия бизнес да се развива, която облагодетелства близки хора и фирми, които така крадат много нагло, защото, както каза един човек по-рано, и в Европейския съюз и навсякъде има корупция. Мисля, че за всички е ясно. Просто тук е толкова нагла цялата корупция, че като направят един ремонт, вместо да откраднат 10%, те сигурно крадат 80%. Затова непрекъснато правим ремонта. Поне краднете някакво цивилизовано, така че да не се налага след 3 месеца да се направи пак. Аз вярвам, че всички хора в София особено са го виждали това, как едни и същи дупки в района на Витоша и Студентски град, където аз обитавам, едни и същи улици имат едни и същи дупки, които през 5 месеца се правят. Първо, и те се правят последния начин. Първо се издълбават и правят едни такива правоъгълни като корита вдлъбнати. И седи това примерно една седмица, 10 дни седи така, без нищо да не се случва. И накрая идва някой там, запълват ги за 1-2 дни. И след половин година пак същото. Значи аз не разбирам от ремонти, ама някак си... Все си мисля, че не е нормално две умрели улици под 500 метра да ги правиш по два пъти в годината, бе, човек. В Плевен, като дойде... там на ГЕРБ кмета 2012 и там беше една от предизборната кампания. Как се щели да направят велоалея? Да направиха велоалея за мисля, че 7-9 милиона и това на една огромна табела там в началото. Дето те така я направиха, че тъмън стане и след две седмици и маркировчика се изчисти. Чакай само, извиняй, защото кмета на Кърджали има някакъв оркестър там и се играят хора. Чакай. Ако искам мащабно, гледаме ли колкото виждаме ситуацията, но ми виждаме да речем 20 на града в момента. ГЕРБ навсякъде бележи нещо между 20 и 25. Като общински съвети, като присъствие, балотажи и така нататък. Това е тяхното класическо постижение. Да, има загуба в София, това боли, но тя е предизвестена загуба, защото не е за правилата. Няма да се очудя, ако там е оня, дето прави песни за коли. Знаеш ли го? Как се казваш това, бе? Кой? Има един в YouTube, дето на някакви такива цигански баровци и им пее по сватбите и на място импровизира, примерно до Ауди А6-цата и той такъв пее. А? Оркестър Денис Бен, да не е нещо от този сорта. Човек, чакай, как се казваше, той е много известен, бе. Даже май Ауди RS7 песен, чакай, RS. Как се казва? Ето го е, Джоджи Бенд, да. Джоджи Бен. Да. Чакай малко. Много силно, човек. Ето. Дано да няма копирайт. За Пако Рабани, за него Пако да супруга Рабани, специално за Преслава и за най-яката машина Ауди. RS7. Ето го Пако Рабани. Която е купена в кеш ОВ номера. Бате, това съм си го пускал и съм си го гледал и така цялото, включително след това съм отивал надолу на другите видеа. Много е силно, ето, човек. Плачка. Пако Рабани, ей тука гле. Сигурно 5 пъти се го гледал това. Пръскав се от... Знаеш ли го Пако Рабани? Слушал ли си го само, извиняй?
Не, ма разбира се. А това между другото е в село Златна Панега. Се лъжи, там има един дето фланеца му е 200 пона. Да, ето го, ето го. Ето. Чакай. И тук пак много интересно, нали, тия хора де демонстрират този стандарт. Как никой не ги проверява, де тия пари, човек? А... Тази вечер сме се събрали! Той специално, ако не се лъжа, този е там, в... има едно сметище, той е там в краб подава. Може би оттам значи, еми, добре са нещата. Масата всичко е наредено, коронки, както си трябва, мезенцата, цак, цак, цак. Тук стола му е изключително силен. В един момент става и само на Пако Рабани стола е Версаче. Чакай, сега да вия къде беше. Оп, чакай, ето. А, ето, да. Само на тия двамата. Чакай, само да пусне малко. С 1,7 мао 560 коня и M6. Мега силно, бат. А то, примерно, съседния е на един като пластмасов стойло, май. В един момент се виждаш, чакай. О, не, чак. Да. Извинявай, просто лайфовете са на ниво тук, както забелязваш. Да, ето ги пластмасовите другите 100. Личи си, че съм го гледал 50 пъти това. Та, да, какво искаш да кажеш още? Абе, за това бе, за дето заговорихме там за улиците, как се беше. Това е така, но това ми бяха двата основни въпроса. Да. Добре, ми дали? Благодаря ти за обаждането. Да, продължаваме с Пако Рабани, да видим дали ще звънне още за най-големите купунджи. Да. Айде. Чао, лека вечер. Пако Рабани, нищо чудно да е на празненствата в Кърджали. Я видим тия какво говори. Реплика имате, видях? Да, защото естествено, че е проблем това с бюлетините, с хартиените бюлетини. Има едно нещо, което се нарича български влак. Може да го намерите в интернет. Това е начин на гласуване, на фалшифицирано гласуване, на подредено, наредено гласуване. Един влиза с една, взима се празна бюлетина, попълва се и се дават един по един друг. Точно така. Пак ли ще трябва да се връщаме към тези неща? Само извинявайте да довърша, професор Овчаров. Мисълта ми е, че разбира се, че е проблем. Защото ние имаме сериозен проблем с невалидните бюлетини, с това, че някой в комисията може да сложи една беляска, както казваше една функционерка на ГЕРБ, и като сложи тая беляска някъде отстрани, тая бюлетина става невалидна. Ние искаме честни избори. И машината в някакъв смисъл не предоставя възможност да няма невалидни бюлетини. Нека да имаме честна игра. Бла, бла, бла. Лустрации оттам нататък да тръгнем на чисто. Сега, дали ще се клати... Тя лодката ще се клати, но няма да потъне. Защото никой не иска да ходи, никой няма полза от тези избори. Второто, третото. Как може въобще да мислите, че Ваня Григорова може да има такова национално политическо влияние? Нейното политическо значение, да. Има значение, но не такова, каквото вие и преписвате. Е, добре, защото въпрос на гледна точка, госпожо, нали? Нейното, да, аз не правя предизборна кампания на никому, затова ми е лесно да говоря. Обективно. Повярвайте ми, аз не се затруднявам също. Ваня Григорова може единствено тук, което направи, ако отиде на балотай, защото нека да не предричаме нещо. Така, с някой звъни, време е да дадем думата на някой. Ало? Ай, какво става? Вие... А, или аз затварям, ме, човек. Да не би аз да... Майко, сигурно аз затварям колко съм тъп. Не бе, май нагоре се приемаше обаждането. Окей, звъннете пак. Чакай са. Давай ето нагоре. Ало? Ало, добър вечер. Добър вечер, кой се обажда? Здравейте, Нели, се казвам, обаждам от град София. Здравей, Нели. Да, гласува ли? Да, извиняйте, да, гласувах. Извинявам, че ще занимая вас и вашата аудитория с един, може би, много прозичен. Да. Имах казус.
Чакайте, че се объркам, тук си намалявам интернета. Така. Ами, исках да ви кажа, аз не мога да разбера дали е съществено това нещо, което ми се случи. Обаче малко се възмутихме на хората от, на реакцията на хората от избирателната комисия и после, понеже се опитах да поднам сигнал и вече в ЦИК, те ме препратиха към Общинска избирателна комисия, както и де. Ами отидох да гласувам и срещу моите име бяха попълнени егинето и подписа на друг човек. Аха, там на реда, който... На самата тетрадка, списък или там не знам какво е. Така. И се зачудиха явно, но им се беше случило, слава Богу, и по-добре. Нали? Обаче, аз като някакъв супер просто смъртен човек, нали, така първосигнално, им казвам, ама, защото те не знаеха как да реагират и как, нали, първото нещо, което им хрумна, беше да си помислят, че може би човека, който е преди мен в списъка или след мен, той си е попълнил данните, а самата жена съответно, нали, която ни посреща, която е там представителя на комисията, тя просто объркала реда и му е посочила грешно място. Нали? Те посочват къде да се подпишеш. Как ти да? И аз им казвам, добре, просто защо не си вземете ни такива по-дълги линии и да си маркирате, защото самото разстояние от името до там, където трябва да се попълнат данните и да се подпише човека, е някакси дълго. И те не могат да го проследят явно адекватно. Да. И те ми казват, ама те са ни дали само една линия. И аз щях да па... И вече на устата ми беше да кажа, ми добре, с един бял лист, просто нещо да разграничава. Защото ето, примерно на мен ми коста там 5-10 минути, аз зачакам и да се шушкат, да ми намерят името, да си претегли с пръст, къде трябва да, да ми попълни нещата. Разбирате, някакво супер несериозно. То е нещо съвсем малко, но на мен ми изглежда супер несериозно. И казвам, добре, ако сте нямали такъв казус, за да не ме бават и да се чудят какво се прави в такъв случай, казвам, защо не се обадите на някой, който е над вас, просто да попитате, както аз бих попитала шефа ми в работата, ако нещо сгафа. Да. Нали, са силно звучано. И те ми казват, ма тях не ги интересува. А те после, всъщност, не може ли да се объркали назад още на 150 човека... Ама точно с по един ред всичко и да се окаже, че има 150 гласа, които се разминават данните, примерно. Пише някакво име, пък след... Ами нямам никаква представа, но аз след това се обадих в СИК и те ми казват, о, не, сега ще ви прехвърлим, ай, давам ви телефона на ОИК, нали, съкратено. Аз звъннах, дигна ми някакъв младеж и му казвам така и така, мога ли да ви уведомя за нещо, което ми се случи. Разказах му набързо и те ми казва, няма проблем, то това много често се случва. И аз искам да кажа, една грешка, ако е допусната, значи трябва да се вземат някакви мерки, да няма такива обърквания, защото просто е несериозно, разбирате, това според мен. Аз и там им казах, извиняйте, обаче това все пак не е някаква ядрена физика, просто човека. Те имат някаква заетост, тези хора за един ден, аз не подценявам, може би имат някакво напрежение, нали, в този един ден, там 12 или 15 часа в които са. Обаче все пак ти отиваш, имаш заетост за един ден и трябва да си в някаква готовност, че трябва да имаш една добра концентрация и отговорност, все пак това са личните данни на човек, ето виждаме, нали, каква суматоха се създава, какви злоупотреби има. Просто на мен не ми звучи сериозно. И аз много се извинявам още веднъж, че ви занимавам с това нещо, ма е така, просто ми се искаше да го споделя, защото премислям дали да не прозвъна някой сутрищен блок утре сутринта. Е така, просто да кажа, ето, случва се и трябва да се внимава. Може да не е толкова дребен всъщност това казус, нямам представа там на края. Да, точно за това не мога да преценя. Но те ме увериха, защото аз не се предавах и си казвам сега, щом имам някакво възражение, не съм съгласна, значи трябва да си отделя време и да... И отидох вечерта, вече почти към 7:30, им се изразих, те малко ме бяха забравили, ама аз ги потъдих, коя съм.
И те ме увериха, значи те са с някакви супер, защото те дори моите данни нямаше къде да ги поберат. Целият ред беше зает с данните на другия човек, който не се знае кой е. И ми избутаха моето ЕГН в някакви супер такива малки цифрички. И дори те ми показаха къде да се разпиша, но аз прецених и към но си изнямам, а тук няма да си личи, че е моя подпис. И се подписах така по-възстрани, ама точно срещу ЕГН-то. И те всъщност си сложиха от комисията, двама души са сложили подписите. Един вид да удостоверят, нали, че е минало през тях. И евентуално, нали, че има някаква грешка, да ви кажа малко, не знам... Да. Но, еми, на мен това ми напомня на другия дребен казус, който ЦИК в крайна сметка успокои обществото, тъй като имало много сигнали, че като сложиш едната бюлетина върху другата и горната, когато я попълваш, може да остави някаква следа на тая отдолу и на практика по този малумен начин да си самонаправиш бюлетината невалидна. Но тъй като имало доста такива сигнали, в крайна сметка излязоха с някакво съобщение. Спокойно ще ги признаваме за действителни, когато се случи нещо това. Но мен дори това съобщение ми е някакво супер странно, защото после какъв е шанса да не одобрят, че тази следа е оставена точно защото е имало две бюлетини една върху друга. Крайна сметка и даваш някаква свобода на тълкуване, коя следа може да е останала, защото бюлетините са сложени една върху друга. Също според мен ще отидат една камара гласове, които ще бъдат признати за недействителни по нещо, което е супер малумно. Не би ли трябвало да го проиграят целият този процес и да видят, че има такава опасност, като сложиш двете бюлетини. Как за такива неща не ги премисляш и въобще всъщност не ги ли премисляш или нарочно са направени така? То това е другия въпрос, който аз задавам. Точно това, аз ги помислих, че тези хора все пак минават някакъв инструктаж, трябва някакви неща да се предвиждат. Или ето в момента дори... аз сега то не е правилно да съда според себе си, но аз най-малкото, ако съм поела някакъв ангажимент и ако имам някаква работа да свърша, окей, правилата естествено никога няма си позволя, но най-малкото аз да съм сигурна, че ще си изпълна добре ангажимента, ако видя, че нещо ме спъва, че има някаква вероятност аз да не си изпълна работата като хората, визирам линията в случая, което то просто е толкова елементарно, да му се не види, ще видя на първите двама души как ще си буда очите и ще си таковам с пръстче и в крайна сметка ще си кажа, бе, дай да взема едно картонче да си подложа и просто да разгранича. Защото, между другото, аз съм го забелязала, аз имам само едни пропуснати избори през живота си. Балотажа за президент между Волен Сидеров и Георги Първанов. Избора ми беше... Даже дори си връщам ленца, не мога да се сета дали тогава имаше да отида и просто да се обозначат, че не подкрепям никой. Или толкова много се бях ядосала, че или не съм се поинтересувала, или тотално съм се отказала да... Но нали, това ми беше тогава избора, да въобще да не отида. Но просто съм забелязала, че всеки път е едно такова проследяване с пръстче, но той е някаква супер малъчка работа. И така, благодаря ви за отделеното време просто. Благодаря. Благодаря и аз за казуса. Мисля, че беше любопитно. И много хора са се добро ви желая и спокойно вечер на всички. Чао и на вас. Чао, чао. Славни времена, когато колегата Пинчер... А така де, когато аз съм бил, какво беше, съм се чудил, нали, прави ли ми се едното или другото, тогава все пак Бате Волен е правил политика и ще стане президент, стотици хиляди хора гласуваха за него, даже май тогава всъщност единственото, което го е прецакало е да го наречем буйния му гняв, защото тогава май бяха някакви скандали с магистралата, дето налитаха на бой на някакви хора и после замазваха там нещата, както и да е, и май
това всъщност му прецака изборите за президент. Ало? Здрасти. Извинявай, просто държах малко телефона да рече. Така, брат, я момичето е право между другото за това, което казвам. Чакай само малко да видим какво става. Да, също. Така че ще видим, когато дойдат повече. И кога очаквате да приключим? Надявам се да приключим времето, в което приключихме 2019 година, но когато дойдат всичките и в зависимост от това темпа на работа, с който работят колегите, защото все още той е неясен, ще мога горе-долу да преценя евентуално, но зависи много от това как ще дойдат попълнени протоколите. Да, вече виждаме грешки. Ние сме отделени тук зад един параван и можем да наблюдаваме доста странично работата, но все пак я виждаме. И на финала да ви кажа любопитна информация от цялата страна, която е сигурна, но все още не е официална, за куриозни случаи. Стана ясно, че комисия в Благоевградско е застанала зад паравана и въвеждала преференции за един конкретен кандидат. На места от бързане обаче са пропуснали да отбележат партията, така че от тази секция ще излязат и много невалидни бюлетини. Стана ясно и че в друга секция, в района на Хасково, пък секционна избирателна комисия е яла банички върху изборните книжа и върху бюлетините. И също така отново в района на Благоевград опитен случай. Много хора, твърде много хора, почти всички са влизали асистирано в няколко секции, а някои от тях, според наблюдатели, не са имали причина да влизат с асистент. Оставаме иначе тук в Арена София и следим предаването на протоколите. Очакванията са вторник, по някое време да приключим. Това с баничката най ми хареса. Може и спаначка, може и да се отбележи с всякакъв тип документи изборни, съответните изборни книжа. Велико, ате, някакви яли баничка над изборните книжа. Добре, да, давай. Той затвори ли? Не съм затворил, тук съм. Казвай, ти си на ход сега. Брат, момичето е право. Наистина нещата са много неадекватни. Но много неща трябва да се кажат. Всеки, който е видял нещо, трябва да се оплаче, нали? Трябва да се оплаче, но всеки хвърт е факт. И това, най-голямото нещо, което ме възмути, беше тях в последния момент забраниха машините. Това е най-простото нещо, което човек може да направи. И нито доказателство, нито нещо. Вече говори това, обаче аз ти го кажа. Никакви доказателства. Нищо не показва. И въпреки това вече са сигурни, че можело да бъдат хакнати машини. Това е ни глупости. Обаче, знаеш кое е най-интересно? Това е републиканска работа. Т.е. този бандит Тръмп, той беше казал такава простия преди години, че машините може да бъдат хакнати. Хората тръгнаха да търсят, да видят дали може наистина да бъдат хакнати. Появиха се сумати експерти и почва да обясняват с детайли, че това е пълната просташа, не може да бъдат хакнати. Онези, които почва да обясняват как ще да бъдат хакнати, млъкнаха. Всички, които обясняват, че може да бъдат хакнати, млъкнаха. Поради мистериозна причина, години по-късно, и тази мафия етна... Тетна контролира вече колко години. То по-абсурдното е, че ние го повтаряме 100 пъти, ама то е в ключа към цялата работа, което е най-сериозното доказателство, че това е пълната потия, че в България изборите ги превърнаха в бележки. Нали, ти гласуваш, той ти дава една бележка и след това комисията брои бележките, а не гледа това, което се записва в машината. Тоест, аз 100 пъти го повтарям, че да хакнеш машините, единственият начин да имаш резултат е след това хиляди хора да не забележат, че им се разминава гласа на бележката и тая от ЦИК в студията казва: аз си го гледам, ама знаете ли колко не го гледат? Тошко Йорданов и той, ама те в ромските махали не могат да четат. Да, бе, ама те гласуват за ГЕРБ и за ДПС в ромските махали в огромната си част. И Корнелия и тя. Ами аз разбрах, че експертите казаха, че може да има разминаване. Да, бе, може, колко души няма да го видят, бе. И нали, какъв е,
колко трябва да си тъп това да ти е плана, бе, човек? Някакви пичове, ще хакни машините. И някой се обажда. А, да бе, ама, какво ще стане, ако се обадят много хора и разберат, че има разминаване и забележат този шаблон на повторяемост? Те няма се сетя, бе, човек. Дайте, да, дайте кодовете, бе. Ще хакни машините. Бах, ти малумието, разбираш ли, направо поудявам. И всичките... Ма не, Цанов е заплашван, бе, човек. Цанов е заплашван да не прави тестове, защото те са взели кодовете, бе. А също време... А в същото време Цанов пуска едни записи, които... въобще не става ясно дали заплахите са свързани с... не прави видео, защото аз държа машините или защото накърняваш имиджа на Лефинс, което може би е по-логичното, нали? Mm-hmm. Което не казвам, че не е притеснително да те заплашва. Въпросът е, че супер странни неща и хората някакви мега безкритично. Хактаха машините, човек. Хактаха ги. Между другото, да ти кажа как мислят повече хора там в сирийските махали. Ромски, така да ги е държа. Да. Значи, един роднина, който живее там наоколо, той среща с роми, с всякакви, той промит му е мозъка. Такива неща, разхождаме се из морската градина, брат. И той почва, аз ако управлявах, щях да забраня интернета. Аз като е кро, как забраниш интернета? Най-важното нещо, той иска да забрани интернета. Без интернет, типа на новинки, само ще вярваме. Там не е да работи за ГЕРБ. Северна Корея, там нещата са доста добре без интернет. Да, перфектно. Право всички ме трябва към Северна Корея да живеем. А пък и след това, знаеш какво вика? Отива, разхождаме се и ми точи в морската градина тревата и вика, ето вижте бе, хората се трябва да работят. Той кой ще го изкопае? Кой ще го изкопае? Дупка ли ще правим? Към ядрото на планетата ли сходим? Аз смятам, че има партии, особено ИТН, които целенасочено правят всичко възможно. Те вече много добре знаят, че нямат никакъв шанс да управляват отново. След като явно умишлено прецакаха нещата, поне на мен така ми изглеждаше, но очевидно и на много други хора, и целенасочено искат да подкопаят доверието в демокрацията, имайки предвид, че те бяха едни от инициаторите, които първи заговориха за това, за станем президентска република. Аз смятам, че тяхната цел, или по-скоро на Слави, защото другите около него, каквото каже Слави, това правим, без... да са наясно, ако въобще приемем, че има някакъв план Б, искат да ни превърнат в президентска република. И тук пак логичният въпрос е, ако сме президентска република, дали е по-вероятно да бъдем президентска република като във Франция или като в Беларус? Не знам. Всеки сам да прецени за себе си. Да, аз лично бих искал да бъдем президентска република като остатък. Да имаме демократични партии и там да има някоя лява партия, но тук в България нямаме лява партия, между другото. Всичко е матрушкофилски партии. Те не са леви. Те не знаят какво е ляво. Те са едни мошеници и ни лъжат. И ние не вярваме. А, те са леви. Нищо ляво няма в тях. Това са едни ушанки там сложени и почват да ни обясняват как те са леви. Не са леви. В момента, в който кажат, господин Путин не. Путлер, между другото, този човек мъртъв ли наистина, защото постоянно казва, че е путнал. Ето, постоянно има някакви слухове. Това видях преди няколко дни, че пак има някакъв слух, че е умрял, ама не вярвам в това, аз честно казвам. Не съм го видял, сега съм да се покажа, там да кажа, о, жив съм, слава на империята, нали? Ма да. Няма го това дърте. Добре, ами още някой звънеше, ще ти затворя да видим още един-двама души да се обадят и ще вървим към приключване на този лайв. Мерси, че звънна. Чао. Я да видим тук какво става. Че каза още преди изборите. Да, той каза, че ще подкрепи кандидатите на тези, които подкрепят. Моята хипотеза е, че между двата тура ще го повтори, но с половин уста.
Дали е споловили с цяла въпроса, е, че публично ще го заяви. Теорията за раната, но той разглежда този стол като неговия стол. Тук това искам да влеземе малко в обувките на Борисов. Това е неговия стол и там... На мен ми е трудно. 10 номера разлика сигурно си имам, защото нос 34. Сега, въпросът е друг според мен. Въпросът е можем ли да чуем от страна, макар че е много хипотетичен, защото аз не мога да се сета, мъчих се да се сета, има ли такава община в България. Можем ли... Ало. Ало, кой се обажда? Добър вечер. Добър вечер. Добре, добре. Как да разкажа някакви неща, мои наблюдения, свързани с машините. Давай, казвай. Само първо ще направя една вметка, понеже аз имам гледна точка, която най-вероятно другите зрители нямат. Работил съм в склада, където инсталират машините. Където се инсталират? Да, те се инсталират в София, са по-скоро техническа поддръжка не се прави, но се зарежда с софтуера, който си я затика. Така, ми давай, разкажи сега, значи. Това ще е интересно. Първо, фирмата, която изпълнява държавната поръчка, Сиева, защо е само тази фирма? Какво, защо? Защо е само тази фирма на всички тези пъти, които се провеждат? Защо е? Това гласуване, защо само тази фирма изпълнява тази държавна поръчка? Защо? Положение, че всеки път има държавен конкурс. И какво е твоето? Условията на ЦИКСа, горе-долу, фирмата да бъде готова за да има възможността за 2-3 дни да направи всичките между 10 и 12 хиляди машини. Ти как се казваш? Казвам се Петър. Петър кой? Не желая да казвам фамилия. Що бе, човек? Просто не желая. Няма ти разкажа нещо кухня рецелно, просто ще ти разкажа наблюдение отвътре. Да, въпросът е да разберем дали си имаш наблюдение отвътре. Ми, поред мен няма къде да тъкнеш и да провериш, но пак не желая да си кажа фамилия. Да, добре. Добре, как Петър. Как се разпочитва? Тази бележка, за това нещо, което ония човек беше изкарал, е абсолютно нищо, смисъл с това нищо не мога да направи, това е ясно. Идеята е, че изцяло и моето мнение, че това е една пълна кампания с тия машини. И това е пълна глупост, което най-вероятно ти го мислиш. Е, аз няколко пъти казах вече. Да, включвам се може би по-късно. И сега въпросът е, защото понеже държавата се набила с много пари за тия машини, какво се прави с тях? Дали се връща, дали се ваха, какво е твоето мнение? Аз не мисля, че тези, които... Една част от тях, които организират изборите, ги интересува, че са дали много пари. Очевидно, че не ги интересува предвид факта, че правят всичко възможно да ги няма. Една група. Те не са ги дали тези пари от джоба, и за това не ги интересува. Да, те са взели решението да бъдат похарчени, но не мисля, че това ги притеснява. Така че това, че сме дали много пари за тия машини, е... Дори не е и третостепенно, според мен. Тях по-скоро ги интересува да направят добри резултати на изборите, особено на тия избори. Според мен обаче нещо им се получи и ми е много интересно, защо само ПП и ДБ коалицията защитава машините, а всички останали се нахвърлиха срещу машините. Так, много странен ход, според мен. Ти имаш ли обяснение? Защо? Да ти кажа, мисля съм много на тази тема и няма обяснение за себе си, но като човек отвътре видял с очите си, че манипулация просто на този принтер не може да направиш. Колкото да искаш, най-малкото, не знам дали знаеш, но не можеш да вкараш всяка флашка в тази машина, понеже тя има една особена форма и повечето флашки просто не влизат. Мисля, чисто физически не може да влезе. Ама... То дори да вкараш флашка, нали, тук пак аз нарочно ми се обяснява тия неща с хекс кодове и така нататък, защото е добре някой, който разбира от това. Имаше един пост, който и аз поделих, че всъщност хекс код е едностранна криптография на определена информация. Чакай само. Моля? Реално този код представлява
информация за самата машина, като машина. Аз свикнал от криптото да му казваме хаш, ама като му казаха хеш и се обърках. Хаш или хеш? Хеш код. Е, това той служи, за да са сигурни, че всеки един глас е с определения софтуер и няма манипулации по него, тъй като той служи, за да криптираш определен брой информация и ти дава някакъв там набор от символи, които дори след това да промениш една запетайка, кода става тотално различен, ако направиш нов хеш или хаш код. Чакай само да намеря. Абсолютно. Той... Защото ако... Машината ги има като опция да ги изкарва, колкото единствено само се прави справка дали машината също или не е разменена с друга. И ако не се лъжа, тези избори имаше указание в началото на избирателния процес да си изкара една такава бележка и да се види залепена на таблото отзаде до инструкцията за употреба на машината. И това реално е бележката с този доклад, която може да се изкара няколко пъти. Даже мисля, че няма лимит за пъти изкарвания в деня. И това е просто бележка с тази криптография. Не е нищо убито, не е код, не е... Ти запознат ли си с целият процес там по създаване и вкарване на тия машини в употреба? Защото той е много дълго и трябва... Не е просто, нали, тоя хаш или хеш код. Не съм програмист. Аз се занимавам по-скоро най-крайния етап на комплектовката на машините като инсталация на най-последния софтуер. Не съм изобщо някакъв програмист толкова навътре в нещата. Да. Но по-скоро последно звено при инсталация на машините. Горе, в това част. Ето тук все пак поне за този хаш или хеш код да обясним. Той пост, който стана сравнително вайрал на Ники Игнатов. Ето това е един хаш код. И това е, нали, тук, което съм маркирал. Може да създадеш такъв хаш код за абсолютно всичко. Това е Конституцията на България. Само че от този код не можеш да го въведеш някъде и след това да ти визуализира Конституцията на България. Но можеш да съкратиш, грубо казано, Конституцията да сведеш до това. Ако махнеш една липсваща запетая в цялата Конституция на България и я направиш на хаш код, кода става съвсем различен. Тоест, казано по-просто, нещо, което иначе трябва да се вторачваш с него в часове наред, за да разбереш дали има някаква разлика, с този хаш код се вижда много по-бързо и директно, нали, виждаш дали има някаква разлика. И когато кода на машините е направен на такъв хаш код, е пратен навсякъде по всички секции и след това, като някой гласува с... аз така го разбирам, нали? След това, като някой гласува, накрая изкарва вота, изкарва някакъв хаш код и ако не е той, който са ти дали, ти директно виждаш, че има нещо нередно. И казваш, опа, тук хаш кода е грешен. И сигнализираш за това. Нали? Нещо такова. Да. Такова е, но те не са всичките машини. Всяка една машина си има собствен такъв код, който дори да са, както имаше в предишни вотове, една секция с две машини за секция, дори там на тия хаш кодове не са били еднакви, са си имали разлика. Да. По-скоро част от кода си е с едно рама на автомобил си е името на машината и на самия отрязък, но пак не съм се разбирал толкова много в тия отрязъци, защото стана тази тема вайрал, така наречеме, вечерта в петък в 8 часа. И не съм му давал толкова много време на този хаш код да се избира да търся скритмите. Добре. Добре, ами тази тема за кодовете е още дълга, има бая работи, ама често казвам, в момента не ми се навлиза в това, защото така или иначе не сме ние баш хората, де трябва да го говорим явно. Абсолютно. А пък то, колкото повече говориш за това, толкова по-объркващо звучи. Но... Еми то, за съжаление, така колкото повече се интересуваш, толкова по-неясно се струва. Добре. Това е темата с машинното гласуване. Добре, благодаря ти и затварям ти. Хубава вечер и така. Чао.
Така. Тук гледам някакви статуси във Фейсбук, ала бала, Пако Рабани е тук с нас също. Тук продължаваме. Добре, вече в нашата студия. Здравейте. Може би най-напред към Димитър Ганев някакви нови данни, нещо, което да променя някъде картината и страната. Няма или... Сега, имайте предвид, че паралелното идва по-бавно при местни избори, да, по принцип, защото все пак са три бюлетини, по-бавно се бори. Да, и за сега изпълнението на извадката ни в София, Пловдив и във Варна е на около 60% и в трите големи града, но не се забелязва структурна промяна на вота. Тоест, да, разбира се, има разлики в процентите в сравнение с Екзбол. Така, ай, ваше последното обаждане, може би. Ало? О, бат Любо. О, здрасти, кой се обажда? Ами, аз с тебе се познаваме така онлайн, ама искам да ти кажа, че аз знаех, че ти ще имаш така предизборно, а то е след изборно. Ама много тихо те чувам. Ай, човек, значи, ей, значи, кем съм в хубава кола, Lexus, малко стари, пак не се чуват. Идеята ми е следната... Там на Bluetooth слайдера дигни нагоре. А, нагоре. Добре. По-добре ли ме чуваш? Ами, долу, горе. Абе, не знам къде е микрофона. Така, по-добре ли ме чуваш? А, така е. По-добре, да. Сега говоря точно на микрофона. Та идеята ми е следната. За съжаление, бях на вечеря и няма как да пусна студиото, защото сега ще ходя при една кочка. Но аз лично съм много доволен от резултата, който е до момента. Другото, което е за твоето предаване с Вили Лилков, за подкаст, който имахте, беше ми много интересен, наистина. И аз смятам, че така много ми е чудно той какво би избрал сега при тази поставена ситуация. Другото нещо, което смятам, че много хора така не разбраха достатъчно добре, е как ти водеше разговора в това, че всичко, което в тази столица, в нашия град се случва по-погрешно, е липсата, т.е. е корупцията и липсата на дори елементарен контрол. Наистина, контрола пречи страшно. Не знам за какво си говорите. Смисъл, наистина не съм да. Защото няма как. Но надявам се да... Не знам дали е такава темата. Но искрено се надявам, Васил Терзиев, като той, да вярвам, че той спечери на балотажа, въпреки че ще бъде трудно, ще подкрепят трябва ГЕРБ и БСП само и само да не бъде Терзиев. Наистина се надявам да има малко повече контрол, защото сме заприличали на Индия. Буквално сме заприличали на Индия, човек. И не сме тъпи, Wizz Air билетите са ефтини, всеки може да отиде и да види как на един час полет има нормалитет. Да. Не знам за какво филасите. Надявам се просто наистина да има едно по-добро бъдеще. Естествено, разочарован съм, че Възраждане събраха толкова много. Наистина, аз не знам, те сигурно ни слушат. Абе, вие идиоти ли сте, бе? Напишете Мурманск, бе. Напишете Химки покрай Москва. Аз съм бил в Русия. Живял съм там. Вижте за какво нещо и да реч, бе. Вижте за какво нещо и да реч. Вижте на какво им приличат градовете, на какво им е държавата. Как може да гласувате за Възраждане? И то от Зами в Инстаграм, 5 дена преди изборите. Да, понеже знам, че слушат. Да, слушат. Не слушат. Най-вероятно не слушат. Обаче ще му пиша, тъй като сега не искам да му пускам изказването, защото искам този, да му да го помоля да се включи и да видим как ще... Аз се чудих известно време дали не е някаква ебавка, ама явно, че не е. Не е ебавка. Наистина не е ебавка. Той човек, ако му прегледаш... Аз него лично не го следа, не се интересувам от неговото съществуване. Ти ако го прегледаш, нали, просто в миналото какви неща е правил, си личи, че той, нали, че той руския ген е провален ген и той просто го носи от себе си. И аз съм този, който ти писа, нали, в Инстаграм, да. С него видята. Да, аз вече го бях видял това. Но... Това ще е много интересен така да се направи един обзор на изказаното от него, просто защото има естествено много лъжи, но ето давам един пример за Копейка. Той най-вероятно е гласувал за Възраждане, аз съм наясно с това, но ето един пример за човек, който казва, аз съм възпитан, нали, на него баба му там се говори само на руски, яда интернетни, възпитан е по руски обичай, знае руски, говори се само на руски в тях, обаче той капут никога не е бил в Русия, бе.
Абе, какво прави 35 години, бе? Абе, тук няма да наливам да не те. Абе, 35 години имаше, говорите на руски, възпитан си по руските за обичай, нали, където се уважават възрастните хора. Па провери каква статистиката за насилие и за мобили на възрастни хора. И в честност каза също. И в честност, да, и в морал, и в семейни ценности. Нищо, че там жените като ги бият е нещо така, нали, всяка неделя, както и къпането им. И никога не е бил в Русия. Такива хора са гласували за Възраждане. Аз честно да си признаем. Той имаше един много честен проект, крипто проект, Дами, който направи. Кали, аз да. Съм доста... NFT. Като кажа къде работя, работя в една борса, на която ти си клиент. Не е български. Предполагам, че ще се задава въпрос. Не знам дали има нещо общо с крипто, но от него, честно ти казвам, той има някакво заведение за хранене. Може да е много хубаво, никога не бих му набрал оборот. Просто поради... И от когато умирам, няма да влезна там. Но не знаех, че има крипто проект. Знам, че там са Соня Дългуча, дето е женен за Александра Петканова. Как да. Беше правен и NFT-та. Аз съм си говорил с него на тая тема. Казал съм му, че според мен е скам. И той вика, няма проблем. Викни ме да говорим за това, викам, добре. И сега направо ще може да съчетаем двете теми. Да, то времето е най-добрият съдник, така че то е минало някакво време от това NFT. Нека да се абстрахираме в този разговор от цената на NFT. Малко се отменяме. Браво, Васко, слушаш, браво, Васко. Да. Това е голям, между другото, това е много голям репутационен демидж за ГЕРБ. Вие осъзнавате ли за какво нещо става въпрос? Разпада на София. В София, да. Разпада загубата. На третото място на Хекимян на ГЕРБ е началото на края на ГЕРБ. Те загубват общината с най-много избиратели и с най-голям чист бюджет, над 2 милиарда черните каси, паркинги и гаражи и така нататък. Дори няма да ги стоим. Вие осъзнавате ли за какво нещо ви да рече? Осман Октай ще вземе да познае. Той беше казал, че началото на промяната в България ще тръгне от София, като се смени там управлението и че ще продължи поне 5-10 години. Сега, аз тук искам да кажа нещо, което от ППДП познавам един министър, който, чийто най-добър приятел, притежава строителна фирма, която така е доста активна при ГЕРБ. Този човек със строителната фирма в момента се опитва да се присамчи към ППДБ. Надявам се Васил Терзиев да направи една отворена, честна и лесно верифицируема платформа, където ние да можем да подаваме сигнали. Не мене след това да ме викнат, аз съм подавал сигнал в СДВР за така грешно регистрирани нарочно автомобили да се плащат по-малко данъци и ме викат мене едва ли някакъв виновен. Се покаже нещо и като се обвидва, нали, се покаже, че този човек от ГЕРБ, който 14 години ремонтира общежития и МВР-та и общежитията на градския транспорт, веднъж, нали, се пребоеди и става от ППДП, да ти е ясно, че този човек идва не за друго, за да отново да краде. Така че надявам се да не се опоручат за сега честита победа и нека да видим какво ще стане на балотажа. Нали за сега, смисъл, Ваня Григорова води там. Да, явно, че тя ще е на балотаж. 19 да. Има тя, Хекимянката има 17. Ето най-смешното е за Хекимян. Не знам дали слуша или там някой от неговите. Те си има така екипи, които слушат, нали, какво се говори. Да му предадете на Хекимян, че сега нито ще бъде политик, нито ще бъде водещ. След 4-5 години няма и да е в общинския съвет, понеже той сега ще влезе, нали, като водител на тази листа, на Хекимянката не знам какво да го прави. Освен и той да прави някакви рестита, той в телевизия, освен може там с бялата Златка нещо да са Цанов. Аз се надявам да е взел някой лев, нали, защото иначе аз не го виждам, но той си знае. Да, сигурно е взел, нали, на всеки му е ясно, че в Битили неговото предизвестие не е като предизвестието на някой, който флипва бургери да. В KFC. Неговото предизвестие е огромно и той, когато не го спази, дължи на устойки. Тоест тези на устойки са платени. От някого на всеки е ясно от кого, но по-интересният въпрос е, спомняш ли си, когато на Катито Евросина, как се казваше? Сашо Кадиев. Сашо Кадиев. Спомняш ли си, че той напусна BTV и каза, че започва, че го очаква нещо ново.
това нещо ново е, видях, че е започнал YouTube канал. И то даже не е негов YouTube канал. Да, водещ в YouTube канал. Канал. А, на кариер. Да. На кариер. Такова шоу. Да. А на мен интересното ми е тук е следното. Дали на него не му е било обещано това, напуска той BTV, после му казва, да знаеш какво, сантиментът много негативен, тя си такова и таковато. И там са имали някаква връзка с Хекимяна и така да са го взели него. Сашо Кадиев ще... да го издигнат за кмет ли, бе? Такива бяха. Защо иначе напуска BTV? Да ми стане водещ на кариер шоу в YouTube ли? А това е като да си изпълнителен директор на Бенци и да си кажат, заповядай тук изпълнителен директор на Opel. Даже Opel хубаво, на завода в Ловеч. Сашо Кадиев да е кандидат за кмет е още по-налепо от Хекимян, според мен. Точно, но той напусна, защо така изненадващо йок. Да. И сега това нещо, дето го очаква новото, едва ли е този канал в YouTube, дето му плащат какво да водиш. Просто наистина не знам. Може поверно да не... Не, това по-скоро ми се струва, че не му се е занимавал вече толкова с телевизията, ама знам ли, да я знам. Иначе... Но във всеки случай хубав резултат. Призвавам и хората по принцип на балотажа, така активността е по-ниска, отидете и гласувайте. Не ви коства нищо, а това е буквално началото на края, хора. Знаете ли, началото на края. Щом София повлече крак, всички други ще повлекат крак. И се замислете, в общините, в които в момента властва ГЕРБ, да речем е Красна Сел, не знам къде е ГЕРБ, когато Васил Терзиев стане кмет, тези кметове ще бъдат в небрано лозе. От една страна пред Терзиев ще казва, да, тук се квартала да върви напред, дайте ще сработим, нали, о, ние много добре работим, яда. Обаче пред тяхната стика в ГЕРБ ще бъдат долу Васил Терзиев, само не спъва. Тоест, те ще са, каквито и обувки да обуват, те ще им стяга. Надявам се, разбираш ме. Да, аз се надявам, че нещо такова ще стане, ама ще видим. Желая нормалитет и Вили Лилков, другото нещо, което е, ако подредим автомобилите, че били по-дълги от пътищата, това те да му насушим от 5 години, един нещо, над което да помислите. Броя на регистрираните автомобили в София е 800 на 1000 жители. Беше преди 2 години, не броиме пришелците в студентските. Да. Едно европейското ниво за столиците е между 300 и 350. Истината е, че има твърде много автомобили, няма оправдание. София е столицата с най-много разчертани паркоместа в Европа. По мащаб. Ако трябва да направим нещо с измерим. Така че оправданията масло тук на тротуара за малко, а масло такова, дето инспекторатът си, трябва да спре и наистина се надявам това, което каза Васил Терзиев в BTV, че ще стегне инспекторат и ще направи ревизия, да е факт, защото буквално в рамките на 3 месеца всички можем да живеем много по-добре, нещо, което вероятно всички Еми, добре, завършваме с този оптимистичен сценарий. Пък ще видим какво ще стане. А иначе в понеделник все пак да кажем, че ВАС, Върховния административен съд ще каже дали решението на ЦИК е незаконно или не, но все пак припомняме, че шефа на ВАС, ето тая статия, е купил вила с басейн за 10 000 лева и запитан защо и как, беше казал нещо от сорта на беше добра оферта. Нещо такова. И този човек ще видим какво ще реши. Но да, благодаря ти за обаждането. Не знам дали затвори всъщност. Да, затвори. Благодаря за обаждането. Чакай, тука колега не показва бе какво се случва в администрацията на YouTube. Това е частна информация. Нищо, че сме на живо. По-сериозно. Нека само да чуем колегата Бойко Станкушев. С тези пари, вероятно, сме можели да си направим още един град паралелен. Според мен, вижте. Или да го направим поне като Любляна, откъдето си идвам аз сега. Едно нещо не видях, дето да не е като хората. Същите хора... Така, тук нищо интересно, тук нещо се напъват, тук Бойко Василев задава въпроси. Това е! Приключваме! Имаше малко гафчета това, връзката не е добре, тотал ще та организацията, ама толкова за днес. Благодаря, че гледахте, чао, всичко добро, ще се видим на балотажа.